третата сфера. Килията на сестра Еванжелин, манастир Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк. Еванжелин отиде до прозореца, дръпна встрани тежките завеси и се взря в тъмното. От четвъртия етаж се виждаше ясно чак отвъд реката. Всяка нощ пътническият влак, който прорязваше с ярка дира пейзажа, прекосяваше по график мрака. Преминаването на нощния влак действаше успокоително на Еванжелин, неговото постоянство беше като делата на манастира Света Роза. Влакът минаваше, сестрите. Отиваха на молитва, топлината се стелеше от парните радиатори, вятърът потрупваше в рамките на прозорците. Вселената се движеше. И се появиха пред мен двама много високи мъже, каквито никога не бях виждал на земята. И лицата им грееха като слънцето, а очите им бяха като пламтящи светилници, и огън излизаше от устата им. Дрехите им приличаха на пера, краката им бяха пурпурни, крилата им по-блестящи от злато, ръцете им побели от сняг. Книгата на Енох. 283. Според постоянните си цикли. Слънцето щеше да изгрее след няколко часа и тогава Еванжелин щеше да започне нов ден, спазвайки строгия график, както го беше спазвала всеки друг ден: молитва, закуска, литургия, работа в библиотеката, обяд, молитва, домакинска работа, работа в библиотеката, литургия, вечеря. Животът ти кратко се движеше в сфери, следващи една след друга като манистата на броеница. Понякога Еванжелин гледаше влака и си представяше потъналия в сянка силует на някой пътник, който залита по коридора. Влакът и мъжът се емерваха и после, в дрънченето на метал и под неоновата светлина, се отправяха към някоя неизвестна дестинация. Тя се взираше в мрака и копнееше влакът, с който пътува Верлен, да мине, докато тя гледа. Стаята и кратко беше с размерите на килер за спално бельо и миришеше, както можеше да се очаква, на току-що изпрани чершафи. Съвсем наскоро Еванжелин беше излъскала боровите дъски на пода, изчистила беше ъглите от паяжини и бе избърсала праха от пода до тавана и от ламперията до первазите. Колосаните бели чершафи. Леглото и кратко сякаш я подканяха да свали обувките и да легне да спи. Вместо това тя си наля вода от каната в чаша на бюрото и отпи. После отвори прозореца и пое дълбоко дъх. Въздухът беше студен и плътно навлезе в дробовете и кратко, облегчаващ като лед върху рана. Беше толкова уморена, че почти не можеше да мисли. Стрелките на електрическия часовник показваха колко е часът. Беше точно след полунощ. Започваше нов ден. Еванжелин седна на леглото и затвори очи, оставяйки всичките си мисли от предния ден да се оталожат. Взе купчинката с писма, които и кратко бе дала Селестин, и ги преброи. Бяха 11 плика, по един годишно, подателят с адрес в град Нью-Йорк, който тя не познаваше, беше един и същ на всеки плик. Баба и кратко пращаше писмата по пощата с забележително постоянство, клеймото носеше датата 21 декември. Всяка година бе пристигала картичка от 1989 до 1998 година. Само картичката от сегашната година не беше между тях. Внимателно, за да не разкъса лицевата част на пликовете. Еванжелин извади картичките и ги разгледа, като ги подреди. Хронологично върху леглото, от първата пристигнала картичка до последната. Бяха изрисувани с перо и мастило, уверени сини линии, които сякаш не съставяха някакъв специален образ. Рисунките бяха 284. Оригинали, въпреки че Еванжелин не можеше да разбере нито целта, нито смисъла на образите. На една от картичките имаше ангел, който се качва по стълба, изящна, съвременна рисунка, без излишните крайности на ангелските образи в църквата Дева Мария на ангелите. Макар че много от сестрите не бяха съгласни с нея, Еванжелин предпочиташе художествените описания на ангелите пред библейските, които намираше за страховити. Колелата на Езекиил, например, бяха описани в Библията като покрити с аквамарин и кръгли, с стотици очи по външния ръб. Казваха, че херовимите имали 4 лица – на мъж, на вол, на лъв и на орел. Този древен образ на Божиите пратеници притесняваше и изглеждаше почти гротескно в сравнение с творбите на ренесансовите художници, които завинаги бяха променили визуалната представа за ангелите. Ангели, които надуваха тръби, носеха лири и се криеха зад нежни крила, това бяха ангелите, на които се любоваше младата жена, независимо колко далече бяха от библейската действителност. Еванжелин разгледа картичките една по една. На първата, с дата декември 1988 година, имаше образ на ангел, с все сили надуващ златна тръба, белите му одежди, поръбени селено и златно. Текстът на гърба, написан с кърваво-червено мастило с елегантния почерк на баба и кратко, беше следният. Имай го предвид, скъпа Еванжелин, да се проумее значението на Орфеевата лира се оказва изпитание. Орфей е толкова плътно обграден от легенди, че ние не можем да различим точните очертания на живота му като смъртен. Не знаем нито годината на раждането му, нито истинското му родословие.
За него се знае, че е син на музата Калиопа и речния бог Егър, но това, разбира се, е митология. А нашата работа е да отделим митологичното от историческото, да отделим легендата от факта, магическото от истината. Реалното измерение на талантите му не е само в лирата. Орфей ли е дал поезията на човечеството? Той ли е открил лирата по време на легендарното си пътешествие в подземния свят? Бил ли е влиятелен през своя живот, както твърди историята? До едно. 285. В пръх той е бил известен в света на древните гърци като майстор на песните и музиката, но историците нашироко дискутират факта как се е добрал до инструмента на ангелите. Работата на майка ти единствено потвърди дългогодишните теории за значението на лирата. Евангелин обърна листа в ръката си с надеждата да види още червено мастило. Текстът със сигурност беше част от по-голямо писмо. Но не намери нищо. Евангелин огледа спалнята си, колкото повече растеше изтощението и кратко, толкова повече мекота виждаше в нея. Отвори друга картичка и после още една. Във всяка картичка имаше прикрепени еднакви жълтеникаво-бели страници и всичките бяха изпълнени с изписани редове, които започваха и свършваха без каквато и да било логика. От 11-те картички само адресираната до нея съдържаше определено начало или край. Изреченията нямаха нито препинателни знаци, нито главни букви. На страниците нямаше номера, а редът не можеше да се разбере от хронологията, по която бяха изпратени. Всъщност на Евангелин кратко се стори, че страниците просто са били запълнени с един безкраен поток от думи. И което бе още по-лошо, написаното беше с толкова дребни букви, че очите и кратко се измориха да се напрягат. След като разглежда известно време страниците, Евангелин върна всяка картичка в съответния плик, като следеше годината на клеймото. От усилието да разбере разбърканите страници с почерка на баба и кратко усети пулсираща болка в главата. Не можеше да мисли ясно, болката в слепоочията беше остра. Трябваше да е заспала още преди часове. Завърза картичките и ги постави под възглавницата си, като внимаваше да не огъне или измачка крайчетата им. Първо трябваше да поспи, за да може да направи нещо. Без да се бави и да облича пижама, Евангелин остави булото на нощната масичка, събу обувките си и направо падна в леглото. Почувства чершафите превъзходно хладни и меки по кожата си. И като придърпа одеялото до брадичката си и размарда обвитите в найлона на чорапите пръсти на краката, тя потъна в безданното свободно. Падане на съня. 286. По линията Северен Хъдсън, някъде между Покипси и станция Харлем, 125-та улица в Нью-Йорк, Върлен беше хванал последния за нощта влак в посока юг. От дясната му страна река Хъдсън се носеше успоредно на релсите, отляво, заснежените хълмове се издигаха за среща с нощното небе. Влакът бе затоплен, добре осветен и празен. Бирите Корона, които бе изпил в бара в Милтън и бавният, люлещ ритъм на влака му осигуряваха в комбинация спокойствие до степен на отчуждение, ако не и удоволствие. Макар и да ненавиждаше мисълта, че изостави Реното си, действителността беше такава, че вероятно никога повече нямаше да върне колата в работещо състояние. Беше модел от 80-те с ръбест корпус, чийто простичък дизайн сочеше към ранния тип Рено от следвоенната епоха, към колите, които, тъй като никога не бяха внасени в Съединените щати, а той никога не бе ходил във Франция, Верлен бе виждал само на снимки. А сега неговото Рено беше разбито и изтърбушено. По-лошото от загубата на колата обаче, беше загубата на цялата документация от проучването му. Освен прецизно организирания материал, използван в подкрепа на докторската му дисертация, кутия с цветни диапозитиви, бележки и обща информация за съвместната дейност на Абигейл Рокфелер с Музея за модерно изкуство, имаше и стотици страници с фотокопия и бележки, правени през последната година от работата му за Парсивал Григори. И макар формулировките да не бяха съвсем оригинални, те бяха всичко, което имаше. И всичко това бе на задната седалка, всяка, който хората на Григори откраднаха. Беше направил копия на повечето текстове, но понеже Григори му въдеше душата, се организираше по-зле от обичайното. Не можеше да си спомни точно от кои материали за Света Роза Рокфелер наистина бе направил копия, нито знаеше със сигурност кое пъхна всяка и кое остави. Налагаше се да спре до офиса и да провери архивите си. За сега трябваше да се надява, че е бил достатъчно предвидлив да запази част от най-важните документи. Въпреки всичко, което се беше случило през последните часове, едно със сигурност бе утешително, първо. 287. Оригиналните писма от Иночента до Абигейл Рокфелер бяха заключени в офиса му и, второ, беше задържал у себе си архитектурните чертежи от манастира Света Роза. Пъхна на ранената си ръка дълбоко във вътрешния джоб на палтото и извади пакета с проектите. След презрителното отношение на Григори към тях в Сентрал Парк, той бе помислил, че са почти ненужни.
Тогава защо Григори изпрати мутри да разбият колата му, ако нямаха стойност? Верлен разгъна листата на коленете си и погледът му падна върху печата с лирата. Съвпадението между печата с шашката и медалона на Еванжелин беше парадокс, който Верлен искаше на всяка цена да си обясни. Всъщност всичко около тази лира, още от наличието и кратко върху тракийската монета, която бе открил като център. На емблемата на Света Роза беше невероятно, почти митологично. Сякаш личният му опит бе придобил свойствата на символизма и на пластовете исторически смисъл, които той бе свикнал да използва в изследванията си по история на изкуството. Може би той налагаше собственото си научно обучение върху тази ситуация и правеше заключения там, където те не съществуваха, придавайки романтичен ореол на работата си и раздувайки безсмислено всичко. И сега, както се беше настанил на мястото си във влака и имаше спокойствието да размисли върху случилото се, Верлен започна да се чуди дали не беше реагирал прекалено бурно на колието с лирата. Може би мъжете, които бяха разбили реното му, нямаха нищо общо с Григори. Може би имаше друго, абсолютно логично обяснение за непонятните събития, станали през този ден. Верлен взе празните листа за писма от манастира Света Роза и ги приглади върху архитектурните чертежи. Хартията беше плътна. Розова, със сложно преплетени розички и ангелчета в горната част, изпълнени във викториански стил, които за свое очудване много му харесаха, въпреки че предпочиташе модернизма. Не го беше споменал преди малко, но Еванжелин нямаше право, като заяви, че майката основателка е направила дизайна на хартията за писма преди 200 години, изобретението на химически метод за правене на хартия от дървесен пулп, технологична революция, която разбива пощенските услуги и разрешава на отделни лица и групи да създават собствени канцеларски материали, настъпва едва в средата на 50-те години на 288. 19 век. Очевидно хартията на Света Роза е била създадена най-вероятно в края на 19 век, като за бланката са използвали нарисуваното от майката основателка. Фактически тази практика става изключително популярна по времето на Златната епоха. Известни личности като видната Абигейл Рокфелер полагат големи усилия да правят менюта за официални вечери, картички с послания, покани и персонализирани пликове и листа за писма, всяко с фамилните символи и емблеми, отпечатани върху най-висококачествената налична хартия. През изминалите години бе продавал на търк редица старинни комплекти от подобни произведени по поръчка материали. Сега осъзна, че не беше поправил грешката на Еванжелин, защото тя го бе извадила от равновесие. Ако ставаше дума за някоя стара и злобна жена, заедлива и недопускаща хора до архивите, щеше да е съвършено подготвен да се справи с нея. През годините, когато бе искал достъп до библиотеки, се беше научил как да печели работещите там, или поне да печели симпатиите им. Но когато видя Еванжелин, остана безпомощен. Еванжелин беше красива, беше интелигентна, беше странно успокояваща и, като монахиня, напълно недостъпна. Навярно тя го харесваше, поне малко. Дори когато едва не го беше изритала от манастира, бе усетил странна връзка помежду им. Затвори очи и опита да си припомни точно как бе изглеждала, когато седна на бара в Милтън, с изключение на онази причудлива черна монашеска униформа, малко старомодна, като нормален човек на нормална вечерна среща. Струваше му се, че няма да може да забрави начина, по който тя се усмихна, съвсем леко. Когато докосна ръката и кратко. Верлен остави люшкането на вагона да го отнесе в мечтателно състояние, при което в ума му блуждаеха мисли за Еванжелин, но изведнъж се стресна от удар по прозореца. До стъклото се бе притиснала огромна бяла ръка с разперени като пипала на морска звезда пръсти. Стреснат, Верлен се дръпна назад и се опита да я разгледа от различен ъгъл. Върху стъклото се появи и друга ръка и започна да трупа, сякаш всеки миг щеше да пробие дебелия пластмасов квадрат, да го избута от рамката. Бързо, влакнесто червено перо бръсна по прозореца. Верлен примигна, опитвайки да проумее дали случайно не беше заспал, дали тази фантастична гледка не беше. 289. Сън. Но когато погледна по-отблизо, видя нещо, което смрази кръвта му. Отвън витаеха две огромни същества, големите им червени очи заплашително се блещеха срещу него, широките им крилеги носеха успоредно на влака. Той ги гледаше обзет от страх, неспособен да откъсне очи от тях. Дали не полудяваше, или странните същества приличаха на мутрите, изпочупили колата му. За свое изумление той смаяно заключи, че приличаха. Верлен скочи на крака, грабна горната си дреха и хукна към туалетната, малко помещение без прозорци, което миришеше на химикали. Пое дълбоко въздух и опита да се успокои. Дрехите му бяха пропити с пот, а в гърдите си усети някаква лекота, сякаш щеше да припадне. Чувствал се бе така само веднъж, като гимназист, беше препил на абитуриентския си бал. Когато влакът стигна до покрайнините на града, Верлен напъха картите и хартията за писма дълбоко в джоба си.
Излезе от туалетната и закрачи бързо към предната част на влака, към кафевагона. Само неколцина пътници слязоха от нощния влак в Харлем. Празната безлюдна гара го накара да изпита призрачното усещане, че е направил грешка, че навярно бе пропуснал гарата си, или, по-лошо, беше сбъркал влака. Извървя целия перон и тръгна по желязното стълбище надолу към тъмната, студена градска улица. Струваше му се, че някакъв катаклизъм е връхлетял Нью-Йорк, докато го е нямало, и сякаш по някаква прищявка на съдбата той се беше завърнал в един опустошен и празен град. Горен из Срейт, Нью-Йорк Снежа беше поръчала на Парсивал да остане вкъщи, но след като обикаля с часове около билярдната маса, докато чакаше от Али да се обади с новини, той не можа да понесе да стои повече сам. Когато антуражът на майка му си тръгна през нощта и Парсивал се убеди, че Снежа си е легнала, той грижливо се облече, сложи си смокинг и черно пардесю, сякаш току-що се бе върнал от гала вечеря и слезе с асансьора до Пето авеню. Обикновено контактът му с външния свят го оставяше безразличен. Като млад, когато бе живял в Париж и не можеше да не. 290. Се сблъсква звонята на човечеството, се беше научил напълно да пренебрегва хората. Не го интересуваше безкрайната суетня на човешката дейност, неуморния им труд, празниците им, забавленията им. Всичко му досаждаше. Но болестта му го беше променила. Беше започнал да наблюдава човешките същества, изучаваше с интерес странните им навици. Беше започнал да им съчувства. Ясно му беше, че това е симптоматично за по-големите промени. Онези, за които знаеше предварително, че ще настъпят, и които се бе подготвил да приеме като естествено развитие на метаморфозата му. Бяха му обяснили, че ще започне да изпитва нови и поразителни усещания, и действително установи, че се чувства неловко при вида на страданията на тези жалки създания. Отначало тези непознати чувства го бяха тровили с абсурдния изблик на емоции. Много добре му беше. Известно, че човешките същества са низши и че страданията им са право пропорционални на мястото им във вселенския ред. Точно така се случваше с животните, които изглеждаха почти толкова окаяни, колкото и човеците. Все пак Парсивал започна да вижда красота в ритуалите им, в любовта към семейството, в тяхната отдаденост на молитвите, в упорството им пред физическата слабост. Въпреки че ги презираше, бе започнал да осъзнава трагедията на тяхната участ, те. Живееха и умираха така, сякаш знаеха за какво съществуват. Споменеше ли пред Утали или Снежа какво мисли, щяха най-безмилостно да му се присмеят. Бавно и мъчително Парсивал Григори тръгна покрай величествените жилищни сгради в неговия квартал. Задъхваше се и си помагаше с бастуна, докато вървеше по заледения тротуар. Студеният. Вятър не му попречи, не чувстваше нищо, освен проскърцването на корсета около гръдния си кош, изгарянето в гърдите, докато дишаше, и прищракването на коленете и бедрата, докато костите му се превръщаха в прах. Искаше му се да свали сакото и да развърже тялото си, да остави студения въздух да погали раните по кожата му. Обезобразените, загниващи крила на гърба му се притискаха в дрехите и той изглеждаше като сгърбица, чудовище някакво, деформирано същество, отритнато от света. Искаше му се при тези късни нощни разходки да може да се размени с безгрижните, здрави. 291. Хора, които минаваха покрай него. Беше почти съгласен да стане човек, стига това да го освободеше от болката му. След като повървя известно време, умората надделя. Спря в някаква винарна, лъскаво място с полиран месин и червено кадифе. Вътре беше претъпкано и топло. Поръча си чаша шотландско уиски Ема Калън и избра уединена маса въгъла, откъдето можеше да наблюдава как се веселят живите. Точно бе привършил с първата чаша, когато забеляза една жена в края на помещението. Беше млада, с лъскава черна коса, подстригана в стила на 30-те години. Седеше на маса в далечния край на препълнения салон, заобиколена от група приятели. Въпреки че бе облечена по последната младежка мода, тесни джинси и дантелена, дълбоко изрязана блуза, в красотата и кратко имаше класическата чистота, която Парсивал свързваше с жените от друга епоха. Младата дама беше като близначка на неговата любима Габриела Леви Франш. Повече от час Парсивал не свали поглед от нея. Подредива. Представите си нейните жестове и изражения, забелязвайки, че тя приличаше на Габриела не само на вид. Може би, разсъждаваше Парсивал, му се искаше прекалено отчаяно да види чертите на Габриела. В мълчанието на младата жена Парсивал откри аналитичната интелигентност на Габриела. В невъзмутимия поглед на младата жена виждаше склонността на Габриела да пази тайна. Жената беше резервирана сред приятелите си, точно както Габриела винаги беше резервирана сред тълпата. Парсивал се досети, че жертвата му предпочиташе да слуша, да оставя приятелите си да бръщолевят различните забавни глупости, пълнещи живота им, докато тя тайно оценяваше навиците им и класифицираше силните страни и грешките им с клинична липса на жалост. Парсивал не можеше да свали очи от нея.
реши да изчака, докато тя остане сама, за да поговори с нея. След като той вече беше изпил още много чаши, Ема Калън, най-после младата жена си взе пълтото и се отправи към вратата. Докато вървеше, Парсивал я пресрещна и препречи пътя и кратко с бастуна си. Полираният абанус докосна крака и кратко. Простете, че ви спирам без заобиколки, каза той и застана така, че да се извиси над нея. Но настоявам да ви почерпя едно питие. 292. Младата жена стресната го погледна. Той не можеше да каже кое е изненада повече, бастунът на пътя и кратко или необичайният подход да. Е помоли да остане с него. Ужасно сте облечен, каза тя и изгледа смокинга му. Гласът и кратко беше висок и емоционален, точно обратното на студения, безпристрастен маниер на Габриела, обрат, който мигновено разби фантазиите на Парсивал. Искал бе да вярва, че е открил Габриела, но му стана ясно, че това лице не приличаше на Габриела така, както се бе надявал. Независимо от това, жадуваше да говори с нея, да я гледа. Да възроди миналото. Кимна и кратко да седне срещу него. Тя се поколеба само за миг, огледа още веднъж скъпите му дрехи и седна. За негово разочарование физическата прилика с Габриела намаля още повече, когато я разгледа съвсем отблизо. Кожата и кратко беше осеяна със ситни лунички, докато кожата на Габриела беше бяла и без петънце. Очите и кратко бяха кафяви, а очите на Габриела ярко-зелени. И все пак извивката на раменете и кратко и начинът, по който некадърно подстриганата и кратко черна коса падаше върху страните и кратко бяха достатъчни, за да задържат възхищението му. Поръча бутилка шампанско, най-скъпата бутилка в заведението, и започна да я забавлява с истории от приключенията си в Европа, изменяйки ги така, че да скрие възрастта си или по-скоро липсата на възраст. Макар да бе живял в Париж през 30-те, сега и кратко разказа, че е живял там през 80-те. Макар бизнес интересите му да бяха изцяло дирижирани от баща му, той сега твърдеше, че управлява собствено предприятие. Не че тя обръщаше някакво внимание на по-деликатните моменти или подробности в разказа му. Изглежда малко я интересуваше какво и кратко говори, пиеше си шампанското и слушаше, без и най-малката представа, че е причина за такъв силен смут. Нямаше значение дали тя седеше там няма като манекен, стига да можеше да я държи пред себе си, мълчалива и с широко отворени очи, малко се забавляваше, малко го харесваше, ръката и кратко, небрежно отпусната на облегалката на стола, мимолетните прилики с Габриела, непокътнати. Важна беше илюзията, че времето се е върнало назад. Фантазията му позволи да си спомни заслепяващата ярост, причинена от предателството на Габриела. Двамата с нея заедно бяха решили да откраднат родопското съкровище. Планът им беше прецизно уточнен и според Парсивал, блестящ. Връзката им беше 293. Страстна, но и взаимно изгодна. Габриела му беше дала информация за дейността на ангелолозите, подробни доклади върху притежаваното от ангелолозите и местонахождението им, а Парсивал даваше на Габриела информация, която и кратко позволяваше с лекота да напредва в йерархията на дружеството. Бизнес връзките им, нямаше друга дума за този светски обмен, му служеха само за да се възхищава от Габриела. Още повече я ценеше заради жаждата и кратко да успее. Ориентирана от Габриела, фамилията Григори научи за втората ангелска експедиция. Планът им беше блестящ. Парсивал и Габриела заедно бяха подготвили отвличането на Серафина Вълко, изработвайки маршрута на придвижване през Париж, като бяха направили възможното куфарът да остане в ръцете на Габриела. Бяха се обзаложили, че една сделка, размяната на ангелолозите срещу куфара със съкровището, ще бъде тутък си одобрена от съвета на ангелолозите. Доктор Серафина Вълко беше не само ангелолог със световна известност, тя беше и съпруга на ръководителя на съвета Рафаел Вълко. Не съществуваше никаква възможност съветът да я остави да умре, независимо колко ценен беше въпросният предмет. Габриела го уверяваше, че планът им ще има успех. Той и кратко бе повярвал. Но скоро стана ясно, че е допусната ужасна грешка. Членовете на съвета бяха избити. Парсивал лично уби Серафина Вълко. Тя бе умряла в мълчание, въпреки че бяха направили всичко, за да я принудят да издаде информацията за предмета, който беше открила. И по-лошото, Габриела го беше предала. Същата нощ, когато му беше дала кожения куфар с лирата, той възнамеряваше да се ожени за нея. Щеше да я заведе в техния кръг. Дори против волята на родителите си, които справо отдавна подозираха, че тя е шпионин, който иска да се внедри в фамилията Григори. Парсивал я бе защитил. И тогава майка му беше взела лирата, за да бъде изследвана от немски експерт по древни музикални инструменти, проверяващ нацистските съкровища. Установиха, че лирата не е нищо повече от добре изработен дубликът, древен сирийски образец, направен от йолска кост. Габриела го беше излъгала.
Унижаваха го и му се подиграваха за това, че се е доверил на Габриела, в която Снежа никога не бе имала доверие. 294. След онова предателство той си беше измил ръцете с Габриела, оставяйки я на другите, решение, което намираше замъчително. Малко по-късно научи, че наказанието и кратко било изключително сурово. Намерението му беше тя да умре, беше наредил да я убият, вместо да я измъчват, но чрез някаква комбинация от късмет и изключителното планиране на част от колегите и кратко, тя се беше спасила. След като се възстанови, тя се омъжи за Рафаел Валко, брак, който и кратко помогна да се издигне в кариерата. Парсивал пръв би признал, че Габриела е най-добрата в своята област от малкото ангелолози. Напълно проникнали в техния свят. В действителност той не беше разговарял с Габриела повече от 50 години. Също като другите, и тя беше поставена под постоянен надзор, професионалните и личните и кратко дейности се наблюдаваха по всяко време на денонощието. Известно му беше, че се е преселила в Нью-Йорк и продължавала работи срещу него и семейството му. Но Парсивал знаеше твърде малко за подробностите от личния и кратко живот. След любовната им връзка неговото семейство правеше всичко възможно да крие от него информацията за Габриела Леви Франш Волко. Последното, което чу, беше, че Габриела още се бори срещу неизбежния упадък на ангелологията, срещу безнадежността на каузата им. Представяше си как вече е остаряла, лицето и кратко все така красиво, но с унило изражение. Сигурно изобщо не приличаше на младата, фриволна, глуповата жена, която сега седеше насреща му. Парсивал се облегна на стола и заразглежда жената със смешната. Дълбоко изрязана блуза и нелепи бижута. Беше се напила, всъщност. Най-вероятно вече си беше пийнала още преди той да поръча шампанското. Простоватата жена пред него нямаше нищо общо с Габриела. Ела с мен. Подкани Парсивал и хвърли пачка банкноти. На масата. Облече си пълтото, взе си бастуна и тръгна в нощта, обгърнал с ръка младата жена. Тя беше висока и слаба, с поедри кости от Габриела. Парсивал усещаше чисто сексуалното привличане помежду им, от край време ставаше така, човешките жени ставаха жертва на ангелския чар. 295. Тази също не се различаваше от останалите. Вървеше доброволно до Парсивал и няколко преки двамата кръчиха в мълчание, а когато намериха уединена алея, той я хвана за ръката и я поведе към сянката. Непоносимото, почти животинско желание, което изпитваше към нея, разпали гнева му. Той целуна, облъга и после, в някаква ярост, обгърна с дългите си студени пръсти нежната и кратко топла шия и стисна костите, докато започнаха да се чупят. Младата жена захриптя и го заблъска, мъчейки се да се освободи от хватката му, но беше твърде късно. Парсивал Григори бе обладан от страстта да убива. Екстазът на болката и кратко, неподправеното блаженство от нейната. Съпротива предизвика тръпки на желание през тялото му. Въображаемата мисъл, че в хватката му е попаднала Габриела, още. Повече засили удоволствието му. Манастир Света Роза, Милтън, щата Нью-Йорк, Евангелин се събуди, обзета от паника. След като години наред беше спазвала строга програма, случваше се да се обърка, когато се отклоняваше от графика. Огледа стаята си и като усети, че сънят още тежи на сетивата и кратко, реши, че това, което вижда, съвсем не е нейната спалня, а малка, подредена стая с безупречно чисти прозорци и избърсани от прахалавици, които съществуваха в някакъв сън и... Отново заспа. Пред нея се появиха мимолетните образи на майка и кратко и баща и кратко. Бяха заедно в апартамента им в Париж, домът от детството и кратко. Не правеха нищо специално, просто чакаха. В съня баща и кратко беше млад и красив, пощастлив, отколкото Евангелин го беше виждала от смъртта на майка си. Майка и кратко, дори и на сън Евангелин се напрягаше да я види, стоеше в далечината, неясна фигура, лицето и кратко закрито от шапка за слънце. Евангелин посегна към нея, отчаяно искаше да докосне майчината ръка. От дълбините на съня зовеше майка си да се доближи. Но докато тя се напрягаше да бъде по-близко до нея, Анджела се отдалечи, разтъпяйки се в ръката и кратко като прозрачна. Илюзорна мъгла. Евангелин се събуди за втори път, сепната от реалността на съня. Ярката червена светлина на будилника осветяваше три цифри. 296. 4 часа и 55 минути, през тялото и кратко премина ток, щеше да закъсне за предвидения за нея час за молитва. Докато премигваше и оглеждаше стаята, разбра, че е оставила пердетата дръпнати и в стаята и кратко се беше настанило нощното небе. Белите и кратко чершафи бяха отцветени в сивкаво лилаво, сякаш поръсени с пепел. Застана до леглото и навлече черната си пола, закопча бялата блуза и нагласи булото върху косата си. Докато си припомняше съня, обляе вълна от носталгия. Независимо от изминалото време, Евангелин усещаше отсъствието на родителите си остро, както когато беше дете.
Баща й кратко умря внезапно преди 3 години, сърцето му беше спряло, докато спеше. Макар и да отбелязваше всяка година датата на смъртта му с панихида в негова памет, Еванжелин трудно се примиряваше с факта, че той няма да знае колко е пораснала и колко се е променила, откакто е положила клетвите си, как беше заприличала на него повече, отколкото и той, и майка и кратко биха си представили за възможно. Казвал и кратко беше много пъти, че по темперамент тя прилича на майка си, и двете бяха амбициозни и самоуверени, очите им все гледаха в целта, а не в средствата за постигането и кратко. Но всъщност тя бе белязана от неговата личност. Тъкмо Еванжелин се готвеше да тръгва, когато се сети за картичките от баба и кратко, които толкова я бяха разочаровали предната нощ. Присегна се под възглавницата, прерови ги и въпреки факта, че щеше да закъсне за молитвата, реши да опита още веднъж да проумее заплетените думи, които баба и кратко беше изпратила. Извади картичките от пликовете и ги постави на леглото. Един от образите, който бе подминала заради изтощението си предната нощ, привлече вниманието на Еванжелин. Беше бледа скица на ангел с ръце върху стъпенките на стълба. Сигурна беше, че е виждала и преди този образ, макар да не можеше да си спомни къде бе попадала на него или защо и кратко се струваше познат. Точно това я накара да постави друга картичка редом и като направи това, нещо щракна в ума и кратко. Изведнъж образите добиха смисъл. Скиците на ангелите върху картичките бяха фрагменти от по-голяма картина. Еванжелин размести парчетата, пренареждайки ги в различни конфигурации, по цветове и краища, все едно, че изграждаше ребус, докато накрая не се появи цяла панорама. Руяци бляскави ангели се качваха по прекрасна вита стълба и навлизаха в избухналата небесна. 297. Светлина. Еванжелин познаваше добре тази картина. Беше репродукция на Стълбата на Яков от Уилям Блейк, рисунка, която баща и кратко я беше завел да види като дете в Британския музей. Майка и кратко обичаше Уилям Блейк, събирала беше книги с поезия и офорти на Блейк, а баща и кратко беше купил като подарък за Анджела копия на Стълбата на Яков. След смъртта на Анджела бяха взели картината в Америка. Беше една от единствените картини, които украсяваха простичкия им апартамент в Бруклин. Еванжелин отвори най-горната лява картичка и извади отвътре къс хартия. Отвори втората картичка и направи същото. Доближи парчетата едно до друго и видя, че посланието на баба и кратко вървеше по същия начин като образите. Посланието трябва да е било писано по едно и също време, нарязано на правоъгълни парчета и запечатано в пликовете, които Габриела е изпращала всяка година. Ако Еванжелин подредеше кремавите страници една до друга, словесната бърканица щеше навярно да образува разбираеми изречения. Баба и кратко беше намерила начин да осигури безопасност на посланието си. Еванжелин подреди страниците, поставяйки листовете един до друг, докато пред нея не се разкри текст, изписан с изискания почерк на Габриела. Когато го прочете целият, установи, че е била права. Макар да нямаше нито пунктуация, нито главни букви, за да се разграничава единият ред от другия, фрагментите перфектно си пасваха. Докато погледът и кратко минаваше по редовете, Еванжелин почти чуваше спокойния и властен глас на Габриела. Когато настъпи моментът, в който ще четеш това, вече ще си жена на 25, ако всичко е станало според желанията на баща ти и на мен, ще водиш безопасно и смислено съществуване под надзора на нашите сестри на непрестанното преклонение в манастира Света Роза. Когато пиша това, годината е 1988. Ти си точно на 12. Със сигурност ще се очудиш как е станало така, че да получиш това писмо чак сега, толкова дълго след като е било написано. Може би ще загина, преди да го прочетеш. Може и баща ти вече да го няма. Няма как човек да прозре какво ще стане в бъдеще. Нас трябва да ни занимават миналото и настоящето. Именно на това искам да обърнеш внимание. 298. Можеш и да се зачудиш защо през последните години съм отсъствала от живота ти. Навярно се сърдиш, че не съм се свързала с теб, докато си била в манастира Света Роза. Мисълта за времето, което прекарахме заедно в Нью-Йорк, през тези най-важни години преди да заминеш за манастира, ме е поддържала в много трудни моменти. Както и мисълта за времето, което прекарахме в Париж, когато ти беше съвсем малка. Възможно е да ме помниш от онова време, макар че много се съмнявам. Обичах да те водя в Балонския лес заедно с майка ти. Споменът за тези щастливи следобеди пазя и до ден днешен. Ти беше толкова малко момиченце, когато убиха майка ти. Това беше престъпление, което ти е отне, докато беше съвсем невръсна. Често се питам дали знаеш колко блестящо жива беше тя, колко много те обичаше. Сигурна съм, че баща ти, който обожаваше Анджела, ти е разказвал много за нея. Трябва също да ти е казвал, че след станалото той настоя веднага да напуснете Париж, вярвайки, че в Америка ще е по безопасно за теб.
Затова вие заминахте, за да не се завърнете никога. Повече. Не го упреквам, че те отведе, негово беше правото да те защити, особено след случилото се с майка ти. Може да ти е трудно да разбереш, но независимо колко искам да те видя, не ми е възможно да се свързвам направо с теб. Присъствието ми би застрашило двамата с баща ти, а също и, ако си се подчинила на желанието на баща си, добрите сестри в манастира, Света Роза. След случилото се с твоята майка аз не мога да си позволя да поема подобен риск. Мога само да се надявам, че до 25 ще си достатъчно голяма, за да разбереш колко трябва да внимаваш, да осъзнаеш отговорността, която носиш за това, че знаеш истината за своето потекло и за своята съдба, която в нашето семейство представлява два клона на едно и също дърво. Не е по силите ми да гадая колко знаеш за работата на родителите си. Доколкото познавам баща ти, той сигурно не ти е казал нищо за ангелологията, а се е опитал да те предпази дори от зачатъците на нашата дисциплина. Лука е добър човек и мотивите му са съвсем смислени, но аз бих те отгледала по съвсем различен начин. Може би изобщо не съзнаваш, че твоето семейство е участвало в една от големите тайни битки между небето и земята, но от друга страна, умните деца виждат и чуват всичко. Подозирам. 299. Че ти си именно едно такова дете. Може би си разкрила тайната на баща ти по свой собствен път. Може би дори знаеш, че мястото ти в Света Роза е било уредено преди първото ти причастие, когато сестра Перпетуа, в съответствие с изискванията на ангелоложките институции, се съгласи да те приюти. Може би знаеш, че ти, дъщеря на ангелолози, внучка на ангелолози, си нашата надежда за бъдещето. Ако останеш безразлична към тази материя, моето писмо може съвсем да те стъписа. Моля, прочети думите ми до края, скъпа Еванжелин, независимо колко ще се разстроиш. Майка ти започна работата си за ангелологията като химик. Беше блестяща по математика и още по-блестяща като учен. Нейният ум беше наистина възможно най-добрият, способен да възприема едновременно както буквални, така и фантастични идеи. В първата си книга тя си представяше изтребването на нефилимите като неизбежност, както е при Дарвин, като логически край на тяхното смесване с човечеството, при което ангелските качества се размиват в безрезултатни характеристики. Въпреки че лично аз не разбирах напълно нейния подход, моите интереси и образование се намираха в социално-митологичната сфера, аз разбирах идеята за материалната ентропия и древната истина, че духът винаги ще изтощава плътта. Втората книга на Анджела за хибридизацията на нефилимите с човеците, прилагаща генетични изследвания, базирани на Лотсън и Крик, омагюса нашия съвет. Анджела бързо се издигна в дружеството. Получи пълна професура на 25 годишна възраст, нечувана чест в нашия институт, осигуриха и кратко най-новата техника, най-добрата лаборатория и неограничени финансови средства за изследователска работа. Със славата дойде и опасността. Скоро Анджела се превърна в мишена. За живота и кратко се появиха множество заплахи. Нивата на охрана около лабораторията и кратко бяха високи, лично се уверих в това. Въпреки всичко те я похитиха именно от нейната лаборатория. Според мен баща ти не ти е разказал подробностите за нейното похищение. Мъчително е за разказване, самата аз никога не съм могла да го разкажа на друг. Те не убиха веднага майка ти. Агенти на нефилимите я отвлякоха от лабораторията и я държаха няколко седмици в клиника в Швейцария. Това беше обичайният им метод, да отвличат важни ангелоложки личности с цел да 300. Направят стратегическа сделка. Нашата политика беше винаги да отказваме преговори, но когато Анджела беше отвлечена, аз полудях. Независимо от политиката ни, бях готова да продам света, само и само да си я върна невредима. Отначало баща ти се съгласи мен. Много от бележниците и кратко си следвания бяха у него и решихме да ги предложим в замяна на живота на Анджела. Въпреки че не разбирах подробностите от работата на Анджела в областта на генетиката, поне толкова разбирах, нефилимите бяха започнали да боледуват, броят им намаляваше и те се нуждаеха от лекарство. Съобщих на похитителите на Анджела, че бележниците съдържат тайна информация, която ще спаси расата им. За моя радост, те се съгласиха на сделката. Може би наивно повярвах, че ще спазят своята част от споразумението. Когато пристигнах в Швейцария и им предоставих бележниците на Анджела, те ми предадоха дървен сандък с тялото на дъщеря ми. Беше мъртва от няколко дни. Кожата и кратко беше цялата в рани, косата и кратко, сплъстена от кръв. Целунах студеното и кратко чело й. Разбрах, че съм загубила онова, което имаше най-голямо значение за мен. Боя се, че последните и кратко дни са преминали в мъчения. Картината на последните и кратко часове никога не излиза от ума ми. Прости ми, че именно аз ти съобщавам тази ужасна история. Изкушавах се да запазя мълчание, да те предпазя от чудовищните подробности. Но сега ти си жена, а с възрастта ние трябва да се изправим пред истината.
Трябва да проумеем дори и най-мрачните сфери на човешкото съществуване. Трябва да се преборим с силата. На злото, с неговото присъствие в света, с наумиращата му власт над човечеството и с нашата готовност да го подкрепяме. Малка утеха е, сигурна съм, да знаеш, че не си сама в своето отчаяние. За мен смъртта на Анджела е най-мрачната от всички мрачни зони. Моите кошмари кънтят от нейния глас и от гласа на нейния убиец. Баща ти не можеше да живее в Европа след случилото се. Отлитането му в Америка беше бързо и окончателно, скъса контакти с всички свои роднини и приятели, включително и с мен, за да те отгледа в самота и покой. Осигури ти нормално детство, лукс, какъвто малцина от нас в ангелоложките семейства имахме. Но за бягството му имаше и друга причина. 301. Нефилимите не бяха доволни от безценната информация, която им бях предала така наивно. Скоро след това те претърсиха апартамента ми в Париж и взеха всичко ценно за мен и за каузата ни, включително един от работните дневници на майка ти. Знаеш ли, в чантата с бележници, които предадох в Швейцария, имаше един, който оставих при мен, убедена, че ще е на сигурно място сред моите вещи. Беше любопитна колекция от теоретични текстове, които майка ти беше събирала за третата си книга. Книгата беше на ранен етап и затова остана незавършена, но при първото преглеждане на бележките разбрах колко блестяща, опасна и ценна би била тя. Всъщност вярвам, че именно заради тези теории нефилимите похитиха Анджела. Щом тази информация попадна в ръцете им, разбрах, че всичките ми опити да запазя в тайна съдържанието на дневника са пропаднали. Бях покрусена от загубата му, но едно ме успокояваше, бях го преписала дума по дума в кожен бележник, който сигурно ти е. Много познат, това е същият бележник, който ми даде моят ментор, доктор Серафина Валко, и същият бележник, който аз ти дадох след смъртта на майка ти. На времето този бележник принадлежеше на моята учителка. Сега е в твоите ръце. Бележникът съдържаше теориите на Анджела за физическите ефекти от музиката върху молекулярните структури. Тя беше започнала с простички експерименти, използвайки понизши форми на живот, растения, насекоми, червеи, и бе стигнала до посложните организми, включително, ако може да се вярва на дневника с експериментите и кратко, и до използването на кичуркоса от дете на Исполин. Правеше тестове на ефектите от някои небесни инструменти, ние притежавахме доста от тях и Анджела имаше пълен достъп, използвайки генетични проби от нефилими като парченца от пера на крила и кичури коса. Анджела откри, че музиката на някои от тези така наречени небесни инструменти фактически има силата да променя генетичната структура на нефилимската тъкан. Освен това, определено редуване на акордии. Тоналности имало силата да намалява мощта на нефилимите. Докато други музикални фрази изглежда е увеличавали. Анджела бе обсъдила надълго и на широко тази теория с баща ти. Той разбираше работата и кратко по-добре от всички останали и макар. 302. Подробностите да са много сложни и лично аз да нямам представа от точните научни методи, баща ти ми помогна да разбера, че Анджела е имала доказателство за дълбокия, най-невероятен ефект от музикалните вибрации върху клетъчните структури. Известни комбинации от музикални теми произвеждали дълбоки физически резултати в материята. Музиката, изпълнена от пиано, води до мотират на пигментацията на орхидеите, етюдите на Шопен оставят розови петънца по белите им листенца, от Бетовен жълтите листенца стават кълнокафяви. Цигулката води до увеличаване на броя на сегментите в червея. Непрекъснатото подрънкване на перкусионния триангел води до раждането на много домашни мушици без крила. И така нататък. Можеш да си представиш удивлението ми, когато преди известно време, много години след смъртта на Анджела, открих, че японски учен на име Масаро Емото е направил подобен експеримент, като използвал водата като среда за тестване на музикални вибрации. Използвайки най-новата фотографска технология, доктор Емото успял да улови драстични изменения в молекулярната структура на водата след излагането и кратко на известни музикални вибрации. Той доказал, че някои мелодии създават нови молекулни формации във водата. По същество тези експерименти потвърждават експериментите на майка ти, доказвайки, че музикалните вибрации действат на най-основно равнище върху органичната материя и променят структурния и кратко състав. Тези на вид фриволни експерименти стават особено интересни, ако бъдат погледнати в светлината на работата на Анджела върху ангелската биология. Баща ти беше необикновено сдържан по отношение на експериментите на Анджела и отказваше да ми каже повече от това, което бях видяла в дневника. Но и от този малък ъгъл можех да доловя, че майка ти е правила изпитания на ефектите на някои небесни инструменти върху нашите генетични проби от нефилими, преди всичко върху пера, взети от крилата на създанията. Тя беше открила, че някои от тези така наречени небесни инструменти имат силата да променят самите генетични градивни блокове на нефилимската тъкан.
Освен това някои редуващи се музикални фрази, изпълнени на тези инструменти, имали силата не само да променят клетъчната структура, но и да разрушават. 303. Целостта на нефилимския геном. Убедена съм, че Анджела загина именно заради това свое откритие. Нахълтването в моята квартира убеди баща ти, че в Париж ти не си в безопасност. Беше ясно, че нефилимите знаят твърде много. Но историята, която предизвика това писмо, се върти около една хипотеза, заровена дълбоко в много от доказаните теории на Анджела. Това е хипотеза относно лирата на Орфей, за която тя знаеше, че е запазена и скрита в Съединените щати от Абигейл Рокфелер през 1943 година. Анджела предлага теория, свързваща научните и кратко открития за небесните инструменти с лирата на Орфей, която била смятана за помощна от всички други инструменти, взети заедно. Знаех, че от нейния дневник сигурно са разбрали свойствата на лирата. И докато преди те бяха имали само неясна представа за значението на лирата, от творбите на Анджела бяха научили, че това е първичният, най-значим инструмент, който може да ги върне в състояние на ангелска чистота, невиждана на Земята. От времето на наблюдателите насам. Възможно е Анджела да е намерила и самото решение за увреждането на нефилимите в музиката от лирата на наблюдателите, в съвременността станала известна като лирата на Орфей. Имай го предвид, скъпа Еванжелин, да се проумее значението на Орфеевата лира се оказва изпитание. Орфей е толкова плътно обграден от легенди, че ние не можем да различим точните очертания на живота му като смъртен. Не знаем нито годината на раждането му, нито истинското му родословие, нито реалните измерения на таланта му да свири с лирата. За него се знае, че е син на музата Калиопа и речния бог Егър, но това, разбира се, е митология, а нашата работа е да отделим митологичното от историческото, да отделим легендата от факта, магическото от истината. Реалното измерение на талантите му не е само в лирата. Орфей ли е дал поезията на човечеството? Той ли е открил лирата по време на легендарното си пътешествие в подземния свят? Бил ли е влиятелен през своя живот, както твърди историята? До 6 в пр. Хратой е бил известен в света на древните гърци като майстор на песните и музиката, но историците на широко дискутират факта как се е добрал до инструмента на ангелите. Работата на майка ти единствено потвърди дългогодишните теории за значението на 304. Лирата. Нейната хипотеза, толкова съществена за напредъка ни срещу нефилимите, я доведе до гибелта и кратко. Сега ти го знаеш. Но онова, което не знаеш, е, че работата и кратко не е довършена. Аз прекарах целия си живот в стремеж да я довърша. А ти, Еванжелин, някой ден ще продължиш оттам, докъдето стигнах аз. Баща ти може да ти е казал и да не ти е казала за напредъка на Анджела и приноса и кратко за нашата кауза. Не съм в състояние да го знам. Той се отдръпна от мен преди много години и аз не се надявам отново да ми се довери. Ти обаче си различна. Ако поискаш да разбереш подробности за работата на майка ти, той ще ти каже всичко. Сега в твоите ръце е да продължиш традицията на семейството си. Това е твое наследство и твоя съдба. Лука ще те напътства там, където аз не мога, сигурна съм в това. Само трябва направо да го помолиш. И, скъпа моя, трябва да упорстваш. От цялото си сърце те благославям и настоявам да продължиш. Но трябва да съзнаваш ролята си в бъдещето на нашата свещена дисциплина и сериозните опасности, които те очакват. Мнозина са тези, които искат да унищожат нашата дейност, готови да убиват безскрупулно, за да постигнат целта си. Майка ти загина от ръцете на семейство Григори, чието усилия поддържат битката между нефилимите и ангелолозите. Не се съмнявам, че трябва да бъдеш предупредена за опасностите пред теб. И се пази от онези, които желаят да ти навредят. Еванжелин едва не се разплака от разочарование при този категоричен край на посланието. Ампутираното писмо не и кратко даваше никакви по-нататъчни указания какво да направи. Разрови картичките и отново препрочете думите на баба си, отчаяно търсеща. Нещо, което е пропуснала. Описанието на смъртта на майка и кратко причини на Еванжелин такава болка, че се наложи да прекрати четенето. Подробностите бяха потресаващи, а в преразказа на Габриела за ужасната гибел на Анджела имаше като че ли нещо жестоко, почти безсърдечно. Еванжелин опита да си представи тялото на майка си изранено и съсипано, красивото и кратко лице, обезобразено. Избърса очи с опакотуна. 305. Ръката си и най-накрая осъзна защо баща и кратко я беше отвел толкова далече от родината и кратко. След като прочете за трети път картичките, Еванжелин спря, за да вникне в написаното за убийците на майка и кратко. Мнозина са тези, които искат да унищожат нашата дейност, готови да убиват безскрупулно, за да постигнат целта си. Майка ти загина от ръцете на семейство Григори, чието усилия поддържат битката между нефилимите и ангелолозите. Не се съмнявам, че трябва да бъдеш предупредена за опасностите пред теб. И се пази от онези, които желаят да ти навредят.
Чувала беше името, но не можеше да каже къде, докато не си спомни, че Верлен работеше за мъж на име Парсивал Григори. Верлен работеше за най-големия и кратко враг. Ужасът от осъзнаването на този факт мигновено парализира Еванджелин. Възможно беше Верлен да не си дава сметка за опасността, в която се намира. Той може би действително имаше контакт с Парсивал Григори. Това, което бе смятала за най-добрия. План да изпрати Верлен обратно в Нью-Йорк и да продължи в света. Роза сякаш нищо значително не се е случило, бе изправило и двамата пред сериозна опасност. Верлен може би вече докладваше откритието си на Григори. Започна да прибира картичките, когато погледът и кратко се спря на ред, който я порази като многостранен, когато настъпи моментът, в който ще четеш това, вече ще си жена на 25. Еванджелин си припомни, че Селестин била помолена да предаде картичките на Еванджелин, когато тя навърши 25. Значи посланието трябва да е било замислено и написано изцяло преди повече от 10 години, когато Еванджелин е била на 12, тъй като всяко писмо е било изпращано всяка следваща година. Сега Еванджелин беше на 23. Това означаваше, че трябва да има още две картички и още две парченца от пъзела, който баба и кратко беше приготвила, в очакване да бъдат намерени. Еванджелин отново взе пликовете и ги подреди хронологично, като провери датите на мастиленото клеймо върху марките. Последната картичка беше пристигнала предната Коледа, на 21. Декември 1998 година. Всъщност всичките картички носеха подобни дати, бяха изпращани дни преди Коледа. Ако картичката за настоящата година е била изпратена по същия начин, трябваше да е. 306. Пристигнала със следобедната поща. Еванджелин опакува заедно картичките, сложи ги в джоба на полата си и побърза да излезе от килията. Колумбийски университет, Морнингсайд Хайтс, Нью-Йорк от 125-та улица, спирка Харлем до офиса, Верлен вървя дълго в студа, но понеже беше закопчал пълтото си, смело посрещаше смразяващия вятър. Когато пристигна в кампуса на Колумбийския университет, всичко беше абсолютно спокойно, потихо и тъмно, отколкото го бе виждал досега. Празниците бяха изпратили всички, дори и най-всеотдайните студенти, по домовете им, за да се върнат чак след Нова година. В далечината колите минаваха по Бродуей, а светлината от фаровете им се стелеше над сградите. Църквата на Ривърсайд с импозантната кула, която се издигаше дори над най-високите сгради в кампуса, също се виждаше в далечината, цветните и кратко. Витражи, озарени отвътре. Раната на ръката на Верлен някак се беше отворила по време на пътуването и малко кърваво петно бе разцъфнало върху купринената връзка с лилиите. След като потърси малко, той откри ключовете от офиса си и влезе в Шърмърхорн Хол, където се помещаваше катедрата. По история на изкуството и археология, внушителна тухлена сграда близо до Параклиса, Сейнт Пол, на времето там се намираха катедрите по естествени науки. Всъщност Верлен бе чувал, че едно време там е било мястото, където първоначално е бил разработван проектът Манхатън, подробностите за който бяха според него удивителни. Макар да знаеше, че няма никого, стори му се неудобно да взима асансьора и затова изтича по стълбите нагоре към кабинетите на аспирантите. Щом влезе в своя кабинет, той заключи вратата зад себе си и взе от бюрото папката с писмата на иночента, като внимаваше. Окървавената му ръка да не докосва изсъхналата, чуплива хартия. Седна на стола, запали настолната лампа и заразглежда писмата под бледата светлина. Беше ги чел множество пъти досега, отбелязвайки всеки възможен намек и всеки потенциално подсказващ обрат във фразите, и все пак дори сега, след часове препрочитане в призрачното. 307. Осамотение на заключения му кабинет, писмата изглеждаха странно, дори озадачаващо банални. Макар събитията от предния ден да го подтикваха да прочете с нови очи и най-дребния детайл, успя да открие много малко, което да го насочи към тайна уговорка между тези две жени. И наистина, под светлия кръг от настолната лампа, писмата на иночента изглеждаха малко повече от спокойни разговори на чаша чай за всекидневните ритуали в манастира и за безпогрешния вкус на госпожа Рокфелер. Верлен стана, започна да прибира книжата в голямата си платнена турба, която държеше въгъла на кабинета, и тък му се кънеше да приключи за деня, когато нещо го сепна. В тези писма имаше нещо необичайно. Не можеше да определи наличието на някакъв явно следван модел, фактически те бяха почти умишлено объркани. Но се натръпваше някакво непонятно повторение на едни доста причудливи комплименти, които иночента правеше на госпожа Рокфелер. В края на няколко от писмата иночента хвалеше добрия. Вкус на госпожа Рокфелер. Преди време Верлен бе подминавал тези пасажи, като ги смяташе за банален начин за завършването на писмо. Сега обаче извади писмата от турбата си, препрочете ги отново и този път отбеляза всеки от многото пасажи с похвали за артистичен усет. Комплиментите се въртяха около вкуса на госпожа Рокфелер при избора на картина или рисунка.
В едно писмо Иночента бе написала: бъдете сигурна, че съвършенството на артистичната ви визия и изпълнението на вашата приумица привлича вниманието и се приема добре. При завършването на второто писмо Верлен прочете следното: наша възхитителна приятелко, не можем да не останем очаровани от вашите изтънчени рисунки и ги получаваме със смирени благодарности и признателност. А в трето прочете, както винаги, вашата ръка никога не пропуска да изрази това, което очите най-много искат да съзрат. За миг Верлен остана озадачен от тези редове. Какъв беше целият този разговор за художествено пресъздаване? Имаше ли в писмата на Абигейл Рокфелер до Иночента картини или рисунки? Еванжелин не беше споменала да е намирала в архивите нещо заедно с писмата, но отговорите на Иночента като че ли подсказваха, че в близо половината от кореспонденцията с нейната благодетелка всъщност има нещо от този род. Ако Абигейл Рокфелер бе изпращала 308 и свои собствени оригинални рисунки, и той откриеше тези рисунки, професионалният му живот щеше да се извиси неимоверно. Верлен толкова се развълнува, че почти спря да мисли. За да разбере напълно подсказаното от Иночента, налагаше се да намери оригиналните писма. Еванжелин притежаваше едно от тях. Другите със сигурност бяха някъде в манастира Света Роза, най-вероятно прибрани в архивите, в трезора на библиотеката. Възможно ли беше Еванжелин да е открила писмото на Абигейл Рокфелер и да е пропуснала приложението към него? Беше ли намерила плик с писмото? Макар че тя му бе обещала да погледне за други послания, всъщност нямаше причина да търси нещо повече. Ако сега имаше кола, Верлен щеше да се върне в манастира и да помогне на Еванжелин в търсенето. Той опита да намери на бюрото си телефонния номер на манастира. Щом Еванжелин не беше успяла да открие писмата в манастира, повече от вероятно беше те никога да не бъдат открити. Щеше да бъде ужасна загуба за историята на изкуството, да не говорим за кариерата на Верлен. Изведнъж той се засрами, че толкова се беше изплашил, та чак не искаше да се прибере в апартамента си. Трябваше незабавно да се стегне и да се върне в Света Роза по какъвто и да било начин. Четвърти етаж на манастира Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк. До онзи ден Еванжелин бе вярвала в това, което и кратко бяха разказвали за миналото. Доверяваше се на сведенията, чути от баща и кратко, и на поредицата събития, за които монахините и кратко бяха разказвали. Но писмото на Габриела бе разклатило вярата в историята на нейния живот. И сега вече не вярваше на нищо. Събра сили и с пликовете в джоба на полата си излезе в безупречно чистия, пуст коридор. Чувстваше се слаба и замаяна, след като бе чела писмата от баба си, сякаш току-що бе избягала от клопката на някакъв кошмар. Какво се бе случило, че изобщо да не разбере напълно значението на майчиния и кратко труд, и още по-озадачаващо, на майчината и кратко смърт? Какво още искаше да каже баба и кратко? Как щеше да дочака следващите две писма, за да разбере всичко? 309. Мъчейки се да не заплаче, Еванжелин тръгна надолу по каменното стълбище и се отправи към единственото и кратко познато място, където можеше да намери отговор. Канцелариите на мисията и на службата за набиране на персонал бяха в югозападния край на манастира в осъвременена група апартаменти със светлорозов мукет, телефони с много линии, масивни дъбови бюра и метални шкафове с всички лични картони на сестрите. Свидетелства за раждане, медицински досиета, образователни степени, юридически документи и за онези, които си бяха отишли от тази земя, смъртни актове. Службата за набиране на персонал бе заедно с кабинета на началничката на новопостъпилите монахини. Заради все по-малкото желаещи, тя се намираше в лявото крило на големия апартамент, докато офисът на мисията се намираше в дясното крило. Заедно те образуваха две разтворени ръце, прегърнали и притиснали външния свят в бюрократичното сърце на манастира Света Роза. През последните години движението към кабинета на мисията се беше засилило, докато приемането на нови монахини съвсем бе западнало. Едно време младите се тълпели в Света Роза заради равноправието, образованието и независимостта, която е манастирският живот предлагал на младите момичета, които нямат желание да се омъжват. В по-модерни времена манастирът Света Роза бе станал по-строг и изискваше от младите жени да направят избора си, като произнесат свои собствени клетви, без намесата на семейството и само след дълбока вътрешна убеденост. Така, докато набирането на монахини крееше, канцеларията на мисията се превърна в най-оживения отдел в Света Роза. На стената в апартамента на мисията бе окачена голяма ламинирана карта на света с червени знаменца върху страните, приели ордена, Бразилия, Зимбабве, Китай, Индия, Мексико, Гватемала. Имаше снимки на сестри с пончо или облечени с сари, с бебета на ръце, които раздават лекарства и пеят хорове заедно с местното население. През изминалото десетилетие те бяха развили международна програма за обмен в общността с чуждестранните църкви и в Света Роза, идваха сестри от целия свят за участие в непрестанното преклонение, да учат
английски и да постигат лично духовно израстване. Програмата имаше голям успех. През тези години бяха приели сестри от 310. 12 страни. Снимките им бяха окачени над картата, 12 усмихнати жени с 12 еднакви черни долла, обръмчили лицата им. Пристигайки в подобен ранен час, Еванжелин бе очаквала да завари празен апартамента на мисията. Вместо това там видя сестра Людовика, най-старата членка на общността им, настанена в инвалидната си количка, докато от пластмасово радио в скута и кратко звучеше ранната емисия на Националното обществено радио. Крехка и бледа, с бяла коса, която се подаваше изпод краищата на лентата на булото и кратко, Людовика погледна Еванжелин, а блесналите и кратко тъмни очи сякаш потвърждаваха растящото мнение сред сестрите, че Людовика губи разсъдъка си и с всяка изминала година все повече се отдалечава от реалността. Предното лято полицай от Милтън беше намерил в полунощ Людовика да бута инвалидната си количка по шосе 9, Запад. Напоследък вниманието на Людовика беше привлечено от ботаниката. Разговорите и кратко с растенията бяха безвредни, но бяха знак за още по-голяма деградация. Докато Людовика се носеше през манастира в количката си, от едната страна на която подрънкваше червена лейка, гръмливият и кратко глас рецитираше «Изгубения рай», а тя поливаше и подрязваше цветята. За Еванжелин беше ясно, че Людовика се е пристрастила към африканската зелена лилия в апартамента на мисията, растенията бяха стигнали невероятни размери, а новите розетки се спускаха по шкафовете. Растението толкова бойно се беше размножило, че сестрите започнаха да късат израстъците и да ги слагат във вода, докато пуснат коренчета. След като ги присъдяха, новата трева ставаше също толкова голяма и вече беше окупирала целия манастир, изпълвайки и четирите етажа с джунгла от зелени храсти. Добро утро, сестро! Поздрави Еванжелин с надеждата Людовика да я познае. За времето на 9 земни дни и нощи с ужасната си пасмина лежа той повален. Търкаля се на залива в пожара. Безсмъртен, ала прокълнат навеки. 1. 311. О! Сепна се Людовика. Изненада ме. Извинявайте, че ви безпокоя, но вчера след обед не можах да взема пощата. Тук ли е пощенската турба? Пощенската турба ли? Попита Людовика и сбърчи чело. Мисля, че цялата поща отива при сестра Еванжелин. Да, Людовика, каза Еванжелин. Но вчера не успях да взема нашата поща. Сигурно е донесена тук. Видяхте ли я? Най-вероятно. Каза Людовика и придвижи стола си до шкафа зад бюрото, където на кука висеше пощенската турба. Както обикновено, беше препълнена догоре. Моля да я занесете право при сестра Еванжелин. Еванжелин отнесе турбата в дъното на апартамента до притъмнена ниша, където можеше да се усамоти. И сипвайки съдържанието върху писалището, тя видя, че турбата е пълна с обичайната смесица от лични молби, реклами, каталози и фактури. Еванжелин беше сортирала толкова често подобна разбъркана поща и познаваше тъй добре размерите на всяко различно писмо, че само секунди и кратко трябваха да намери картичката от Габриела. Беше в квадратен зелен плик, адресиран до Селестин Клушет. Обратният адрес беше същият като на останалите, място в Нью-Йорк, което Еванжелин не познаваше. Извади плика от купчината и го пъхна при другите в джоба. После, с премерена стъпка, за да скрие смущението си, тя се отправи към металния шкаф с архивите. Една от зелените лилии на Людовика почти бе покрила шкафа с дългите си остри листа, затова се наложи Еванжелин да отмества зелените израстъци, за да отвори чекмеджето с нейното досие. Макар и да знаеше, че има лична папка, Еванжелин никога досега не бе и помисляла да я отваря. Единственият път, когато имаше нужда от биографията си или от доказателство за своята идентичност, беше за да си вземе разрешително за шофиране и да се запише в колежа Барт, но дори тогава бе използвала картата, издадена и кратко от епископията. Отново я порази фактът, докато преглеждаше досиетата, че бе живяла целия си живот, приемайки историите на другите, на баща си, на сестрите в Света Роза, а сега и на баба си, без да се постарая да ги провери. 312. Озадачи я, че папката беше дебела почти 3 см, много по-обемиста, отколкото си мислеше. Вътре очакваше да намери френското си свидетелство за раждане, документите по натурализацията и дипломата, не беше кой знае колко възрастта за да натрупа повече документи от това, но когато отвори папката, откри завързан вътре голям пакет с документи. Свали ластичето от страниците и започна да чете. Имаше листа с нещо, което, понеже нямаше такива познания, и кратко приличаше на лабораторни резултати, навярно бяха кръвни тестове. Имаше страници с ръчно написани анализи, може би от посещение в лекарски кабинет, въпреки че Еванжелин през цялото време не беше боледувала и не си спомняше някога да е ходила на лекар.
Всъщност баща и кратко винаги се съпротивляваше Еванжелин да бъде водена в лекарски кабинет, като много внимаваше да не се разболява и да не се наранява. Затова тя направо се слиса, като видя непрозрачни черни пластмасови листа, които, разгледани по-отблизо, се оказаха рентгенови снимки, навярно десетина, на които личеше гръдният и кратко кош, сниман от различни страни. Влакнести възли от тъкан, заплетени като прежда, изпъкваха ярко-бели на рентгеновите лъчи. В горната част на снимките прочете името си – Еванжелин Анджелина Качиаторе. На сестрите не беше забранено да гледат личните си досиета и все пак Еванжелин се чувстваше така, сякаш нарушава някакъв строг правилник за поведение. Въздържа любопитството си да види медицинските документи в досието и обърна на страниците, свързани с нейното послушничество, серия от рутинните формуляри за приемане, които баща и кратко беше попълнил, когато я бе довел в Света Роза. При вида на почерка на баща и кратко тялото и кратко се сви от болка. От години не го беше виждала. Колко странно, помисли тя, докато въдеше формуляри от досието, белезите, които бе оставил след себе си. Имаха силата да го връщат към живот, макар и за миг. Зачете се във формулярите и откри куп факти за живота си. Видя адреса, където живееха в Бруклин, стария им телефонен номер, мястото на раждането и моминското име на майка си. И после към долната част на страницата, като неин контакт за спешни случаи, откри това, което търсеше, адреса и телефонния номер на Габриела Леви Франш Волков, Ню Йорк. Адресът беше същият като обратния. Адрес на коледните картички. 313. И преди да има възможност да помисли за последиците от постъпката си, Еванжелин пъхна личното си досие в памучната турба, вдигна телефона и набра номера. Нетърпението и кратко бе замъглило всички останали чувства. Оттатък телефонът извъня веднъж и тя чу отривистия и властен глас на баба си. Ало. Апартаментът на Верлен, Гринич Вилич, Ню Йорк, 24 часа, откакто бе излязал от своя апартамент, се сториха на Верлен като цял живот. А беше вчера, когато събра документите и обулюбимите си чорапи, тичешком слезе от петия етаж по стълбището, а обувките му с перфорирани дупки по лицето се хлъзгаха заради мокрите гумени плоскости на стъпалата. Вчера беше решил да избягва коледните тържества и да сложи ред в нюйоркските си планове. Не можеше да разбере как събраната от него информация можеше сега да го доведе до плачевното състояние, в което се намираше в този момент. Напъхал оригиналите от писмата на Иночента и купчината с бележниците си в една турба, той заключи кабинета си и се отправи към центъра. Над града се бе издигнала утринната светлина, меката дифузия от жълто и оранжево настъпваше в голото зимно небе изискано, с един замах. Верлен кръчеше пряка след пряка в студа. Някъде към 80-та се предаде и взе метрото за останалата част от пътя. Когато отваряше входната врата на сградата, където живееше, вече бе убеден, че събитията от предната вечер са илюзия. Каза си, че сигурно всичко е плод на въображението му. Верлен отключи вратата на апартамента си, затръшна я с пета и пусна торбата на кушетката. Свали са сипаните си обувки и мокрите чорапи и тръгна бос по скромното си обиталище. Почти очакваше да завари апартамента наопаки, но всичко изглеждаше точно както го бе оставил предния ден. Мрежа от сенки покриваше голите тухлини. Стени, затрупаната с книги маса с пластмасов плод от 50-те години. Тюркоазените кожени канапета, бъбрековидната масичка от фибростъкло за кафе, всичките му модерни мебели от средата на века, увехтели и безразборно подбрани, го очакваха. 314. Една цяла стена бе запълнена с книгите за изкуство. Имаше прекомерно големи по размер издания на Файден Прес, дребни книжлета с меки корици с критика на изкуството и лъскави албуми с репродукции на любимите му модернисти – Кандински, Соня Делоне, Пикасо, Брак. Притежаваше повече книги от нужното за подобен малък апартамент и въпреки това отказваше да ги продаде. Преди години бе стигнал до извода, че апартаментът не е идеалният вариант за човек, който трупа. Застанал до прозореца на петия етаж, той развърза купринената си вратовръзка Хермес, която бе използвал като бинт и бавно я отлепи от засъхналата рана. Вратовръзката беше повредена. Свия я остави на перваза. Навън, в далечината, надничаше отрязък от утринно небе, вдигащо се над редица от сгради, сякаш подпрено на кокили. От клоните на дърветата висеше сняг, изхлузваше се по водосточните тръби и образуваше остри ледени висулки. Картината бе изпъстрена с водните кули по покривите. Макар да не притежаваше и сантиметър свой имот, Верлен имаше чувството, че гледката е негова. Цялото му внимание можеше да бъде обсебено от този поглед от неговото ъгълче от града. Тази сутрин обаче той просто искаше да събере мислите си и да реши какво да прави по-нататък. Кафето, осъзна той, щеше да е добро начало.
Отиде до тясната кухня, включи еспресо машината, натъпка добре смените зърна във филтъра и, след като стопли малко мляко, си направи капучино в старинно канче, Fiesta Oer, от малкото останали му здрави чаши. Докато отпиваше от кафето, погледът му спря на лампичката на телефонния секретар, имаше съобщения. Натисна копчето и зачака. Хората бяха звънели цяла вечер и бяха затваряли. Верлен изброи 10 пъти, когато някой просто бе слушал на линията, сякаш в очакване Верлен да вдигне. Накрая се появи съобщение, при което позванилият заговори. Беше гласът на Еванджелин. Познае на мига. Ако сте взели нощния влак, трябва досега да сте се върнали. Все пак се чудя къде сте и дали сте в безопасност. Обадете ми се възможно най-скоро. Верлен отиде до килера, откъдето извади стар кожен спортен сак. Отвори ципа и нахвърля вътре чифт чисти джинси Hugo Boss, чифт боксерки Calvin Klein, тенис фланелка от университета Браун и два чифта чорапи. От дъното на килера измъкна кецове, обо. 315. Чисти чорапи и си сложи кецовете. Нямаше време да мисли какво още можеше да му потребва. Щеше да вземе кола под наем и да замине незабавно за Милтън по същия път, по който бе пътувал след обеда вчера, по мостата Панзеи и по малките пътища покрай реката. Побързаше ли, можеше да стигне там преди обяд. Внезапно телефонът звънна с толкова остър и стряскащ звук, че той изпусна кафето си. Чашата падна на първаза на прозореца и стрясък се счупи, а по пода се разля локва от кафе и мляко. Обзет от нетърпение да разговаря с Еванджелин, той остави чашата, където бе паднала и сграбчи слушалката. Еванджелин? Попита той. Господин Верлен. Гласът бе мек, женствен и произнесе името му с необичайна интимност. Акцентът на жената, италиански или френски, не можеше да каже точно, комбиниран с лека. Дрезгавина остави у него впечатление за жена на средна възраст, а може би и по-стара, въпреки че това си беше чиста догадка. На телефона отговори той разочарован. Погледна счупената чаша, осъзнавайки, че пак беше намалил броя в колекцията си. Какво мога да направя за вас? Много неща, надявам се, каза жената. За частица от секундата Верлен си помисли, че обаждащата се може да е рекламен агент. Но неговият номер не беше в указателя и обикновено нямаше нежелани обаждания. Освен това си личеше, че гласът не е на продавачка на абонаменти за списания. Това е доста тежка задача, каза Верлен, поемайки в крачка странния телефонен маниер на жената. Защо като начало не ми кажете коя сте? Може ли първо да ви задам въпрос? Попита жената. Можете. Верлен започваше да се дразни от спокойния, настойчив, почти хипнотичен звук на женския глас, глас съвсем различен от този на Еванджелин. Вярвате ли в ангели? Моля. Вярвате ли, че сред нас има ангели? Чуйте, ако говорите от името на група евангелисти. Започна Верлен, наведе се пред прозореца и взе да събира парчетата от чашата едно върху друго. По пръстите му полепна бял, зърнест прах. 316. От неглазираната вътрешност на чашата. Сбъркали сте адреса. Аз съм свръхобразован, заклет левичър, пия соево мляко, граничен метросексуален либерален агностик. Вярвам в ангели толкова, колкото във великденските зайци. Много странно, каза жената. Бях останала с впечатлението, че тези литературни създания са заплашвали живота ви. Верлен спря да трупа парчетата от чашата. Коя сте вие? Попита накрая той. Казвам се Габриела Леви Франш Волко, каза жената. Работила съм много дълго, за да открия писмата, които вие сега притежавате. Още по-объркан, той попита, откъде знаете номера ми. Аз знам много неща. Например, знам, че мъжете, от които снощи избягахте, са пред апартамента ви. Габриела направи пауза, сякаш да остави думите и кратко да попият в него, а после продължи, ако не ми вярвате, господин Верлен, погледнете през прозореца. Верлен се наведе над перваза, върху очите му падна кичурка древа черна коса. Всичко си изглеждаше както преди минути. Не знам за какво говорите, каза той. Погледнете вляво, каза Габриела. Ще видите познат. Черен джип. Верлен се подчини на казаното от жената. И наистина, вляво, наъгъла на улица Хъдсън, се мъдреше черният джип Мерцедес. Висок мъж в тъмни дрехи, същият, когато бе видял да разбива колата му. Предния ден излезе от джипа и нервно взе да кръчи по осветената улица. А сега, ако погледнете вдясно, предложи Габриела, ще. Видите бял микробус. Аз съм вътре. Чакам ви утрано тази сутрин. По молба на моята внучка дойдох да ви помогна. И коя е вашата внучка? Еванджелин, разбира се, каза Габриела. Коя друга? Верлен протегна шия и съгледа бял микробус, спрял в тясната уличка за колите на доставчиците отсреща. Уличката беше далеч и Верлен не виждаше почти нищо.
Жената сякаш беше разбрала. 317. Объркването на Верлен и прозорецът на микробуса се спусна, а... Отвътре се появи малка ръка в кожена ръкавица и властно му махна. Какво точно става? Попита Верлен, абсолютно озадачен. Отиде до вратата, пусна резето и постави веригата. Имате ли нещо против да ми кажете защо наблюдавате апартамента ми? Моята внучка смяташе, че сте в опасност. Беше права. Сега искам да вземете писмата на Иночента и веднага да слезете долу, каза спокойно Габриела. Но ви съветвам да не излизате през главния вход на сградата. Няма друг изход, притесни се Верлен. Някое аварийно стълбище. Аварийното стълбище се вижда от главния вход. Щом тръгна да слизам, те ще ме видят, каза Верлен и погледна металните стъпала, които затъмняваха ъгълчето на прозореца и вървяха по фасадата на сградата. Можете ли да ми кажете защо, драги, прекъсна Габриела Верлен с топъл, почти майчински глас. Просто трябва да използвате въображението си. Съветвам ви да се махнете оттам. Незабавно. Всеки момент ще дойдат за вас. Всъщност те не дават и пукната пара за вас. Ще искат писмата, каза тихо Габриела. Както може би се досещате, няма да ги. Изтръгнат с нежност. Сякаш чул Габриела, вторият мъж, висок и блед като първия, излезе от черния джип и отиде при другия. Пресякоха заедно улицата и се отправиха към сградата на Верлен. Права сте. Идват, каза Верлен. Извърна се от прозореца, грабна сака и напъха портфейла, ключовете и лаптопа си под дрехите. Взе пъпката с оригиналните писма на Иночента от турбата, сложи ги в книга с репродукции на Ротко, пъхна внимателно и тях всяка и като завършек бързо дръпна ципа. Какво да направя? Почакайте. Много ясно ги виждам, каза Габриела. Само следвайте указанията ми и всичко ще е наред. Може би трябва да се обадя в полицията. За сега не правете нищо. Все още са на входа. Ако излезете в момента, ще ви видят, каза Габриела с призрачно спокоен глас, странен контрапункт на прилива на кръв, който бучеше в ушите на Верлен. Чуйте ме, господин Верлен. Изключително важно е да останете на мястото си, докато не ви кажа. 318. Верлен отключи прозореца и го отвори широко. Смразяващ въздух лъхна лицето му. Наведе се и успя да види мъжете долу. Говореха ниско, а след това пъхнаха нещо в ключалката, блъснаха вратата и с учудваща лекота нахлуха в сградата. Тежката врата се затръшна зад тях. Взехте ли писмата? Попита Габриела. Да, каза Верлен. Тогава тръгвайте. Сега. По аварийната стълба. Чакам ви. Верлен затвори телефона, метна сака през рамо и изпълзе от прозореца в ледения вятър. Когато се хвана за ръждесалата стълба, металът замръзна по топлата кожа на дланта му. С все сила изтегли стълбата и тя издрънча на тротуара. През китката му премина болка, когато кожата се опъна, отваряйки отново раните от бодливата тел на оградата. Верлен не обърна внимание на болката и тръгна надолу по стъпалата, кецовете му се хлъзгаха по заледения метал. Беше близо до тротуара, когато чу отгоре трясък от счупено дърво. Мъжете бяха разбили вратата на апартамента му. Верлен скочи на земята, като пазеше сака под мишница. Излезе. На улицата, а белият микробус спря до бордюра. Вратата се отвори и една жена, която приличаше на елф с ярко червило и строга черна прическа на паш, го подкани да седне на задната седалка. Влизайте. Каза Габриела и му направи място. Побързо. Верлен седна редом с Габриела, а шофьорът под каракулата зави покрай ъгъла и с висока скорост се понесе към града. Какво става, подяволите? Попита Верлен и погледна през рамо, почти очаквайки да зърне джипа след тях. Габриела положи тънката си ръка в кожена ръкавица върху студената, трепереща ръка на Верлен. Дошла съм да ви помогна. Да ми помогнете за какво? Драги, нямате представа в каква беда вкарахте всички ни. Мансардата на Григори, горен из Сейт, Ню Йорк, Парсивал държеше завесите да бъдат спуснати, за да пази очите си от светлината. Върнал се бе вкъщи по изгрев и бледото утринно. 319. Не бе достатъчно, за да му причини главоболие. Когато в стаята притъмня, той се съблече, захвърли на пода смокинга, зацапаната бяла риза и панталоните и се изтегна на една кожена кушетка. Безмълвно, а на кимката разкопча корсета му, трудоемка процедура, която той понасеше търпеливо. После тя сипа малко масло по краката му и започна да го масажира от глезените до бедрата, впивайки пръсти в мускулите, докато не пламнаха. Създанието беше много приятно и много мълчаливо, характерна за анакимите комбинация, особено за женските, които той намираше за забележително глупави. Парсивал се взрев нея, докато тя движеше късите се дебели пръсти нагоре-надолу по краката му. Изгарящата го болка в главата съвпадаше с топлината в краката му.
Умората, близка до делириум, го накара да затвори очи. Опита се да заспи. Точният произход на състоянието му още бе неизвестно и за най-опитните от семейните им лекари. Парсивал бе опитвал и с най. Добрите медицински екипи, довеждайки ги със самолет в Нью-Йорк от Швейцария, Германия, Швеция и Япония, но всичко, което успяха да му кажат, беше известно на всеки друг. През едно от поколенията европейски нефилини беше минала вирулентна вирусна инфекция, която атакуваше нервната и белодробната система. Препоръчваха медикаменти и процедури за изцеляване на крилата му и за отпускане на мускулите, така че полесно да може да диша и да върви. Всекидневните масажи бяха от най-приятните елементи на лечението. Парсивал викаше анакимката в стаята си да масажира краката му много пъти на ден и, заедно с доставките на скоч и успокоителни, беше развил зависимост от ежечасното и кратко присъствие. При нормални обстоятелства не би позволил на някаква нещастна слугиня да влиза в личните му покои, не беше го правил векове преди болестта си, но през последната година болката беше станала непоносима. Мускулите така се сковаваха, че краката му бяха започнали да се изкривяват в някаква неестествена поза. Анакимката опъваше всеки крак, докато сухожилията се отпуснаха и масажираше мускулите с мазнина, като спираше веднага, щом той потръпнеше. Той гледаше как тъмните и кратко ръце натискат бледата му кожа. Тя облегчаваше положението му, заради което и кратко бе благодарен. Майка му го беше изоставила, отнасяше се с него като с инвалид, а отърли бе 320. Навън и вършеше неговата работа. Само анакимката бе останала да му помага. Докато се отпускаше така, се унесе в лека дремка. За кратък, мимолетен миг си припомни удоволствието от разходката предишната нощ. Когато жената умря, той бе затворил очите и кратко и се беше взрел в нея, прокарвайки пръсти по бузата и кратко. В смъртта кожата и кратко бе придобила алабастров оттенък. За своя радост видя ясно Габриела Леви Франш, черната коса и меката като прах кожа. За миг отново я бе притежавал. В деликатното пространство между събуждането и съня Габриела му се струваше някакъв сиен пратеник. Във фантазията му тя му каза да се върне при нея, че всичко е забравено, че ще продължат, откъдето са свършили. Каза му, че го обича, думи, които никой, нито човек, нито нефилим, не му бе казвал преди. Беше необикновено мъчителен сън и Парсивал навярно беше бълнувал, сепна се и се събуди, и открия анакимката да го гледа втренчено. Големите и кратко жълти очи просветваха от сълзи, сякаш беше разбрала нещо за него. Тя започна да го докосва понежно и промълви няколко утешителни думи. Съжаляваше го, осъзна той и само. Предположението за подобна интимност разгневи Парсивал, заповяда на животното веднага да излезе. Тя кимна смирено, завинти капачето на шишето с мазнина, събра изцъпаните му дрехи и мигновено излезе, затваряйки го в пашкул от мрак и отчаяние. Той полежа така буден, усещайки жилото на моминското докосване по кожата си. След малко анакимката се върна с чаша скоч върху лакиран поднос. Сестра ви е тук, господине, каза тя. Ще и кратко кажа, че спите, ако желаете. Няма нужда да лъжеш заради него. Виждам, че е буден, каза отърли, мина бързо, по края на кимката и седна до Парсивал. Махна леко с ръка, за да освободи прислугата. Взе масажното масло, отвори капачката и наля малко в дланта си. Обърни се, каза му. Тя. Парсивал се подчини на заповедите на сестра си и се обърна по корем. Докато отърли масажираше гърба му, той се зачуди какво щеше да стане с нея и със семейството им, след като болестта го. 321. Бе поразила. Парсивал беше голямата им надежда, величествените му, мъжествени златисти крила обещаваха, че един ден ще се издигне до властова позиция, измествайки дори алчните предци на баща си и благородната кръв на майка си. Сега беше без крило, немощно разочарование за семейството. Виждал беше себе си като велик патриарх, баща на неизброимо количество нефилимски деца. Синовете му щяха да пораснат, да бъдат надарени с разноцветните крила от фамилията на Снежа, великолепно оперение, което щеше да е чест за фамилията Григори. Дъщерите му щяха да имат качествата на ангелите, щяха да бъдат с богата душевност, верни и обучени на небесните изкуства. Сега, в своя упадък, той нямаше нищо. Разбираше колко глупаво е било да погуби стотици години в преследване на удоволствия. Още по-трудно приемаше провала си заради факта, че й отърли. Представляваше същото разочарование. Тя бе пренебрегнала задължението си да осигури наследник на фамилията Григори, също както Парсивал не бе успял да се превърне в ангелското същество, което майка му толкова бе копняла да има в негово лице. Но и беше развила една неразбираема черта на своя характер. Отказваше изобщо да показва крилата си, обида към достоинството им, което нея интересуваше.
Кажи ми, че си дошла с добра новина, обади се Парсивал и потрепна, докато Утърли разтъркваше нежната оголена плът по остатъците от крилата. Кажи, че си намерила картата, убила си Верлен и няма от какво повече да се притесняваме. Скъпи ми братко! Започна Утърли и се наведе поблизо, докато масажираше раменете му. Ти наистина си объркал всичко. Първо, Найл си ангелолог. Не съм правил подобно нещо. Той е само едно просто човешко същество, отвърна Парсивал. И освен това си го оставил да вземе картата. Архитектурните планове поправи я Парсивал. После си изпълзел посред нощ и си се докарал до това ужасно състояние. Утърли погали загнилите остатъци от крилата му, усещане, което Парсивал намираше за прекрасно, дори и да желаеше да отблъсне ръката на сестра си. Не знам за какво говориш. 322. Мама каза, че си излязал и ме помоли да те наблюдавам отблизо. Ами ако вземеш да припаднеш на улицата? Как ще обясниш състоянието си на лекарите в Ленакс Хиляди? Предай на Снежа, че няма защо да се притеснява, каза Парсивал. Но ние имаме причина да се притесняваме, каза Утърли и избърса ръцете си в хавлия на кърпа. Верлен е още жив. Мислех, че изпрати ги боримите в апартамента му. Изпратих ги, потвърди Утърли. Но се случи нещо доста неочаквано. Вчера бяхме просто обезпокоени, че Верлен ще избяга с информация, а днес вече знаем, че е много по-опасен. Парсивал седна и погледна сестра си. Как би могъл да е опасен? Нашият Анакин представлява по-голяма опасност от човек като Верлен. Той работи с Габриела Леви Франшволко, каза Утърли, произнасяйки всяка дума със страст. Очевидно е един от тях. Всичко, което сме направили да се защитим от ангелолозите, е отишло на празно. Ставай, каза тя и му подхвърли курсета. Обличай се. Идваш с мен. Молитвеният параклис, църквата Дева Мария на ангелите, Милтън, щата Ню Йорк. Евангелин потопи пръсти в купела със светена вода, прекръсти се и затича по широката централна пътека на църквата. Докато влезе в притихналото, спокойно пространство на молитвения параклис, вече дишаше тежко. Никога досега не беше пропускала молитвите, беше немислима простъпка, която тя не би могла и да си представи да извърши. Не можеше да повярва в какво се е превърнала. Вчера, например, излага сестра Филомена. А днес бе пропуснала часа си за молитви. Сестра Филомена сигурно е останала озадачена от нейното отсъствие. Намести се на скамейката до сестрите Мерседес и Магдалена, партньорки за дневните молитви от 7 до 8 всяка сутрин, като се надяваше да не ги обезпокои с присъствието си. А когато затвори очи, за да се помоли, лицето й кратко пламна от срам. 323. Трябваше да се помоли, но вместо това Евангелин отвори очи. И огледа параклиса, и по-специално дарохранителницата, олтара и зърната на бройницата в пръстите на сестра Филомена. И все пак в момента, в който започна, прозорците с небесните сфери я поразиха като нова добавка към параклиса, размера, плетеницата, живо вибриращите цветове на ангелите, струпани заедно на стъклото. Ако можеше да ги разгледа по-отблизо, щеше да види, че прозорците са осветени от миниатюрни халогенни лампи, прикрепени около тях, насочени към стъклописа, като че застинали в молитва. Евангелин се напрегна да разпознае кои бяха ангелите. Арфи, флейти, тръби, инструментите им бяха разпилени като златни монети по сините и червени стъкла на прозорците. Печатът, който Верлен и кратко беше показал върху архитектурните чертежи, бе поставен точно на това място. Замисли се за картичките на Габриела и за красивите рисунки на ангели. Как се бе случило Евангелин толкова често да гледа точно тези прозорци и никога да не прозре истински тяхното значение? Под единия от прозорците, издълбан в камъка, вървеше надпис. Ако има ангел като негов посредник, един от хилядите, да напомня на човека кое е правилното за него, тогава оставете го да бъде благосклонен към него и кажете, освободете го да не ходи в бездната, намерих откуп за него. Йов 3:3-2:3-2:4. Евангелин прочиташе този текст всеки ден през многото години в манастира Света Роза и всеки ден думите и кратко изглеждаха като неразрешима загадка. Изречението блуждаеше и с мислите и кратко, хлъзгаво и неуловимо, движеше се из главата и кратко, непрекъснато и кратко се изплъзваше. Сега думите посредник, бездна и откуп започнаха да си идват на мястото. Сестра Селестин беше права, щом започнеше. Да гледа, щеше да открие как ангелологията живее и диша навсякъде. Бе изумена, че сестрите са крили толкова неща от нея. И като си спомни гласа на Габриела по телефона, Евангелин се зачуди дали да не си събере багажа и да не тръгне за Ню Йорк. Навярно баба и кратко щеше. 324. Да и кратко помогне да проумее всичко по-ясно. Хватката, в която я държеше манастирът само преди ден, бе отслабнала след всичко, което научи. Някой я докосна по рамото и прекъсна мислите и кратко, сестра Филомена и кратко кимна да я последва.
Евангелин се подчини и излезе от молитвения параклис със смесеното чувство на объркване и яд. Сестрите бяха крили толкова неща от нея. Как можеше Евангелин да им вярва? Ела, сестро. Подкани Филомена, когато бяха вече в предверието. Какъвто и гняв да бе изпитала Филомена от непокорството на Евангелин, той вече бе изчезнал. Сега се държеше с нея необяснимо нежно и резервирано, сякаш за една нощ Евангелин значително се бе преобразила. И все пак по нещо в поведението на сестра Филомена личеше лукавство. Евангелин не и кратко вярваше напълно, макар и да не успяваше да си обясни защо. Двете се отправиха през централната зала на манастира, покрай фотографиите на отличилите се игуменки и сестри и картината на света Розалт. Витербо изпряха пред познатите дървени двери. Беше естествено. Филомена да я поведе към библиотеката, където можеха да говорят до някъде необезпокоявани. Филомена отключи и Евангелин. Пристъпи в тъмното помещение. Седни, дете, седни, каза Филомена. Евангелин се настани на зеленото плюшено канапе срещу камината. Стаята беше студена заради постоянно повредение от душник. Сестра Филомена отиде до една маса близо до кабинета и кратко и включи електрическия чайник. Когато водата завря, тя е наля в порцеланова кана. Постави двете чаши с димящ чай на поднос, стигна с клатушкане до канапето и остави подноса на масата. Взе дървения стол срещу Евангелин, отвори метална кутия с бисквити и предложи на Евангелин асортимент от коледните сладки на мисията – маслени бисквити. Замесени, изпечени, глазирани, пакетирани и продавани от сестрите за годишното им коледно набиране на средства. Ароматът на чая черен, с лек дъх на сушени кайсии, преобърна стомаха на Евангелин. «Не се чувствам много добре», каза тя, за да се извини. «Снощи не дойде на вечеря, както, разбира се, и на молитвата тази сутрин», каза Филомена и се избра бисквитка с коледното дръвче с зелена глазура. Вдигна каната и наля чай. «Но не съм». 325. Особено изненадана. Това със Селестин беше голямо изпитание, нали? Филомена изпъна гръб, ръката и кратко, хванала здраво чашата за чай над чиниката, не трепна и Евангелин се зачуди дали Филомена ще отиде направо на въпроса. Да, каза Евангелин, почти готова всеки момент да види завръщането на енергичната и строга Филомена. Монахинята цъкна с език и каза, знаех, че някой ден неизбежно ще научиш истината за своя происход. Не бях сигурна как, забележи, но имах силното усещане, че... Е невъзможно миналото да се зарови напълно, дори и в затворена общност като нашата. Според скромното ми мнение, продължи Филомена, довършвайки бисквитата си и взимайки нова, беше направо бреме за Селестин да запази мълчание. Бреме беше и за... Всички нас да останем толкова пасивни пред заплахата, която ни заобикаля. Вие сте знаели за участието на Селестин в това, заекна Евангелин в опита си да формулира правилно ангелологията, хрумна и кратко нежеланата мисъл, че всъщност тя е единствената францисканска сестра на непрестанното преклонение, оставена в неведение. И довърши в тази дисциплина. Ами да, каза Филомена. Всички по-възрастни сестри го знаят. Сестрите от моето поколение бяха посветени в ангелското учение, Битие 2.8.1.2-1.7, книгата на Езекил 1.1-1.4, Лука 1.26-3.8. Бога ми, но то не бяха ангели сутрин, обед и вечер. Филомена се намести на стола си и дървото изкърца, а после продължи, единият ден бях потънала в основната учебна програма, препоръчена от европейските ангелолози, нашите дългогодишни ментори, а на другия ден манастирът ни бе почти разрушен. Всичките ни научни познания, всичките ни усилия да отървем света от нефилимската напаст, сякаш бяха отишли на вятъра. Останахме си. Изведнъж прости монахини с живот, посветен единствено на молитвите. Повярвай ми, борила съм се с всички сили да се върнем в битката, да се обявим за войни. Онези сред нас, които смятат, че е твърде опасно, са глупци и страхливци. Опасно ли? Попита Евангелин. 326. Пожарът от 44-та не беше случайност, каза Филомена и присви очи. Беше директна атака. Може да се каже, че проявихме небрежност, че бяхме подценили кръвожадната природа на нефилимите тук, в Америка. В крайна сметка, те знаеха за много, ако не за всички убежища на ангелолозите в Европа. Направихме грешка, като си мислехме, че Америка все още е същото безопасно място, каквато беше на времето. Със съжаление мога да кажа, че присъствието на сестра Селестин изложи манастира, Света Роза, на огромна опасност. След като Селестин дойде, започнаха и атаките. И забележи, не само към нашия манастир. Същата година бяха предприети почти 100 атаки срещу американски манастири, съгласувано усилие на нефилимите, за да открият кои от нас притежават това, което те търсят. Но защо? Търсеха Селестин, естествено, каза Филомена. Тя беше добре позната на врага, макар и не по име.
Когато тя пристигна, самата аз видях колко болнава, колко съсипана и наранена е тя. Очевидно едвам се беше отървала. И което е много важно, носеше. Пакет за майка и ноченца, нещо, което трябваше да бъде скрито тук, при нас. Селестин имаше това, което те търсеха. Те знаеха, че е намерила убежище в Съединените щати, само дето не знаеха къде. А майка и ноченца беше ли наясно с всичко това? Попита Еванджелин. Разбира се, каза Филомена и вдигна очудено вежди, но дали заради майка и ноченца или заради въпроса, Еванджелин не беше сигурна. Майка и ноченца беше първостепенен учен на своето време в Америка. Била е ученичка на майка Антония, която пък била студентка на майка Клара, нашата любима игуменка, която на свой ред била напътствана от самата майка Франческа, която, от полза за цялата ни велика нация, идва в Милтън, щата Нью-Йорк, директно от Европейското ангелоложко дружество, за да изгради американския клон. Манастирът Света Роза беше пулсиращото сърце на американския ангелоложки проект, грандиозно мероприятие, далеч по-амбициозно от всичко, което Селестин Клушет е правила в Европа, преди да се присъедини към втората експедиция. Филомена, която говореше много бързо, спря да си поеме дъх. Затова, каза вече бавно, майка и ноченца никога, наистина никога не би се отказала. 327. Толкова лесно от борбата, ако не беше попаднала в ръцете на изполините, които я убиха. Еванджелин каза, мислех, че е загинала при пожара. Това съобщихме на външния свят, но не е истина. Кожата на Филомена се зачерви, а след това силно пребледня, сякаш. Разговорите за пожара бяха довели тялото и кратко в контакт с въображаемата топлина. Когато пожарът избухна, случи се така, че бях на балкона на Дева Мария на Ангелите. Чистех тръбите на органа, изработен от Жозеф Касован, ужасно трудна задача. С 1,422 тръби, 12 ступа и 30 реда, бърсането на прах на органа беше изтощително, но майка и ноченца ми поставяше задачата да лъскам до блясък метала два пъти годишно. Представяш ли си? Според мен майка и ноченца ме наказваше за нещо, макар и представа да нямах какво може да бях направила, за да я разсърдя. Еванджели съзнаваше много добре, че Филомена може да се докара до състояние на пълна безутешност за събитията около пожара. Вместо да я прекъсне, както и кратко се искаше, тя сплете ръце в скута си и се насили да я изслуша като наказание за пропуснатите молитви сутринта. Сигурна съм, че не сте правили нищо, което да не се харесва, каза тя на постарата монахиня. Долових шум от някаква особена суматоха, продължи Филомена, както щеше да направи и без Еванджелин да я насърчава. И отидох до големия прозорец с розетката в края на подиума за хористите. Ако си чистила органа или си пяла в нашия хор, сигурно знаеш, че от този прозорец се вижда вътрешният двор. Същата сутрин дворът беше пълен със стотици сестри. Малко след това забелязах дима и пламъците, които бяха обхванали четвъртия етаж, въпреки че в капана на църковния балкон, с ясен изглед само към горните пространства, нямах представа какво се случва на другите етажи на манастира. По-късно научих обаче, че щетите са сериозни. Загубихме всичко. Колко страшно! Каза Еванджелин, потискайки желанието да попита как би могло това да се смята за атака на нефилимите. 328. Истински ужас, съгласи се Филомена. Но не съм ти казала всичко. Майка Перпетуа настоя да си мълча по въпроса, но вече няма да мълча. Сестра и ноченца, казвам ти, беше убита. Убита. Какво имате предвид? Попита Еванджелин, опитвайки да разбере доколко сериозно е обвинението от страна на Филомена. Само преди часове тя бе научила, че майка и кратко е била убита от тези създания, а сега изведнъж, Света Роза, се оказа най-опасното място, в което е можел да я настани баща и кратко. От балкона за хористите чух как се затръшна някаква дървена врата. Само след секунди долу се появи майка и ноченца. Гледаха как бърза през централната пътека на църквата, а след нея вървяха няколко сестри, две новоприети и две постоянни. Изглежда се бяха запътили към молитвения параклис, навярно да се молят. Така правеше и ноченца, молитвата беше не само знак на набожност или ритуал, а и решението за всичко несъвършено в света. Тя вярваше толкова силно в силата на молитвата, че направо очаквах да повярва, че ще спре пожара с молитва. Филомена въздъхна, взе очилата си и ги избърса с чиста бяла кърпичка. Намести очилата над нос си и строго погледна Еванджелин, сякаш да прецени дали е достойна за този разказ. След това продължи, изведнъж на страничните пътеки се появиха две огромни фигури. Бяха изключително високи и кукалести, с бели ръце и лица, сякаш озарени от огън. Косите и кожата им изглеждаха така, дори отдалече, сякаш излъчват меко бяло сияние. Имаха огромни сини очи, високи скули и пълни розови устни. Косите падаха на кадрици около лицата им.
Но пък раменете им бяха широки и бяха облечени с панталони и шлифери, мъжки дрехи, не бяха по-различни от дрехите на някой банкер или адвокат. И макар че заради светското си облекло те прогониха от мен всяка мисъл, че може да са братя на Светия кръст, които по онова време ходеха с широки кафяви роби и сбръснати глави, аз не можех да проумея кои или какви са тези създания. Сега вече знам, че създанията се наричат гиборини, войните. На нефилимите. Те са брутални, кръвожадни, безчувствени същества. Чието потекло от към ангелската страна започва още от великия воин Михаил. Прекалено благородническа линия за подобни ужасяващи същества и точно това обяснява неземната им красота. 329. Като се обръщам назад с пълното съзнание кои бяха те, разбирам, че красотата има ужасяващо въплъщение на злото, студена и сатанинска красота, която много лесно може да те накара да вършиш злини. Физическите бяха съвършени, но това беше съвършенство, отхвърлено от Господа, празна, бездушна красота. Представим си, че Ева е намерила подобна красота у змията. Присъствието им в църквата стана причина да изпадна в твърде неестественото състояние. Да си призная, завариха ме напълно неподготвена. И Филумена отново извади бялата кърпичка от джоба си, разганая и я притисна до челото, за да избърше пота си. От балкона за хористите съвсем ясно виждах всичко. Създанията излязоха от сенките на бляскавата светлина на църковния неф. Витражите изкряха от слънцето, както бе обичайно по обедно време, и по белия мраморен пот заиграха цветни петна, които се появиха и по бледата им кожа, докато те настъпваха. Когато ги видя, майка Иночента пое дълбоко дъх. Присегна се към облегалката на една скамейка да се подпре и ги попита какво искат. Нещо в тона на гласи кратко ме убеди, че ги позна. Навярно ги беше очаквала. Не е възможно да ги е очаквала, каза Еванжелин, смутена от описанието на Филумена на тази ужасяваща трагедия, сякаш беше някакво пророчество. Не мога да знам, каза Филумена, отново избърса чело и смачка зацъпания памучен квадрат в ръка. И още преди да разбера. Какво се случи, съществата се нахвърлиха върху скъпите ми сестри. Злите създания обърнаха очи към тях и ми се стори, че направиха някаква магия. Петте жени ги зяпнаха като хипнотизирани. Едното създание постави ръцете си върху майка Иночента и като че вкара ток в тялото и кратко. Тя се загърчи и в същия миг се струполи на пода, сякаш бяха изтръгнали самата и кратко душа. Чудовището изглеждаше доволно от акта на убийството, като всеки звяр. Убийството като че ги правеше. По-силни, вдъхваше им живот, докато престана да си личи, че тялото е на майка Иночента. Но как е възможно това? Попита Еванжелин и се очуди дали собствената и кратко майка не беше сполетяна от същата злочеста съдба. Не знам. Закрих очи от ужас, отвърна Филумена. Когато най-накрая надзърнах отново през парапета, видях мъртви на пода на църквата и петте монахини. Докато изтичам от балкона додолу, отне. 330. Ми около 15 секунди, създанията бяха избягали и бяха оставили телата на нашите сестри напълно опустошени. Бяха увъглени до кукъл, сякаш от тях бяха източени не само жизнените им сокове, но и самата влага на кожата им. Телата им се бяха скърчили, косите обгорени, кожата опърлена. Това, дете мое, представляваше нефилимската атака срещу манастира Света Роза. А нашият отговор беше да се отречем от работата си против тях. Никога няма да проумея това. Майка Иночента, упокой Господи, душата и кратко, никога нямаше да остави на отмъста на убийството на нашите хора. И защо сме спрели? Попита Еванжелин. Искахме да ни повярват, че сме обикновен манастир с монахини, каза Филумена. Помислеха ли, че сме слаби и не? Представляваме никаква заплаха за тяхната власт, те щяха да престанат да търсят предмета, който притежавахме. Но ние не го притежаваме. Абигейл Рокфелер така и не. Разкрива местонахождението му преди смъртта си. Наистина ли вярваш в това, скъпа моя Еванжелин? След всичко, което беше скрито от теб. След всичко, което беше скрито от мен. Селестин Клушет насочи майка Перпетуа към пацифистското движение. Селестин няма интерес лирата на Орфей да се появи на бял свят. Но бих заложила живота си, душата си, че тя знае местонахождението и кратко. Ако ми помогнеш да намерим лирата, заедно. Можем да отървем света от тези чудовищни зверове веднъж завинаги. През прозорците на библиотеката струеше слънчева светлина, падаше по краката на Еванжелин и се събираше пред камината. Еванжелин затвори очи, разсъждавайки върху историята на фона на всичко, което бе разбрала през изминалия ден. Току-що научих, че тези чудовищни зверове са убили майка ми, промълви Еванжелин. Тя извади писмата на Габриела от престилката си, но още преди да успее да ги подаде на Филумена, монахинята ги грабна от нея. Филумена се нахвърли на картичките, като ги зачете в захлас.
Накрая, когато стигна до последната картичка, заяви, това писмо не е довършено. Къде е останалата част? Евангелин извади таз годишната коледна картичка, която бе извадила сутринта от пощенската турба. Обърна я и започна да чете думите на баба си. 331. Разказах ти много за ужасите на миналото и малко за опасностите, пред които си изправена сега, но ти казах недостатъчно за бъдещата ни роля в нашата работа. Не мога да кажа кога ще ти бъде полезна тази информация, възможно е да преживееш дните си в мир и покой, предано изпълняваща работата си в Света Роза. Но е възможно да бъдеш необходима за една по-голяма цел. Има причина, заради която баща ти избра манастира Света Роза за твой дом, и причина защо беше обучена в ангелоложката традиция, която поддържа дейността ни повече от хилядолетие. Майка Франческа, игуменката основателка на манастира, в който живя и израсна през тези 13 години, изгради манастира Света Роза с силна вяра и трудолюбие, замисляйки всяка стая и стълба така, че да отговаря на нуждите на нашите ангелолози в Америка. Молитвеният параклис беше триумф на въображението на Франческа, искрещ дар за ангелите, които изучаваме. Всяко златно късче е било вградено, за да отдава почит. Всяко стъклено пано е било окачено за възхвала. Това, което може и да не знаеш, е, че в средата на параклиса има малък, но безценен предмет с голяма духовна и историческа стойност. Това е всичко, каза Евангелин. С това свършва фрагментът. Знаех си. Лирата е тук, при нас. Ела, дете, трябва да споделим тази прекрасна новина с сестра Перпетуа. Но лирата е била скрита от Абигейл Рокфелер през 1944 година, каза Евангелин, объркана от посоката на мисли на Филумена. Това писмо не ни казва нищо. Никой не знае със сигурност какво е направила Абигейл Рокфелер с лирата, каза Филумена, изправи се и тръгна към вратата. Бързо, трябва веднага да говорим с майка Перпетуа. Нещо се намира в сърцето на молитвения параклис. Нещо, което ще ни е от полза. 332. Чакайте! Спря Евангелин и гласът ти кратко пресипна от напрежение заради онова, което искаше да сподели. Трябва да ви. Кажи и друго, сестро. Кажи, дете. Спря се до вратата Филумена. Въпреки предупреждението ви позволих на външен човек да влезе в библиотеката вчера след обед. Мъжът, който питаше за майка Иночента, вчера дойде в манастира. Вместо да го отпратя, както наредихте, аз му позволих да прочете писмото от Абигейл Рокфелер, което бях намерила. Писмо от Абигейл Рокфелер. Аз търся подобно писмо от 50 години. При теб ли е? Евангелин показа писмото на сестра Филумена, която го грабна от ръцете и кратко и бързо го прочете. Докато четеше, явно стана, че е разочарована. Тя тикна писмото в ръката на Евангелин и каза, в това писмо няма капчица полезна информация. Мъжът, който дойде в архивите, като че ли не мислеше така, възпротиви се Евангелин и се зачуди дали Филумена бе усетила какво изпитва към Верлен. И как реагира този господин? Заинтересува се Филумена. С голям интерес и вълнение, каза Евангелин. Според него писмото сочи към една по-голяма загадка, която неговият работодател му е платил да разкрие. Очите на Филумена се разшириха. А ти разгадали какъв е мотивът за неговия интерес? Допускам, че мотивите му са невинни, но трябва да ви кажа и нещо, което току-що научих, работодателят му е от онези, които ни мислят злото. Евангелин прехапа устни, несигурна дали да сподели името му. Верлен работи за Парсивал Григори. Филумена стана и неволно събори чашата с чай на пода, чинийката се счупи в ръба на масата. Какво говориш? Каза ужасена тя. Защо не ни предупреди? Моля да ми простите, оправда се Евангелин. Не знаех. Осъзнаваш ли в каква опасност се намираме? Попита Филумена. Трябва незабавно да съобщим на сестра Перпетуа. Чакайте! Каза Евангелин и усети как бузите й кратко пламват от смущение. Трябва да ви попитам още нещо. 333. Добре, дете, говори, каза Филумена, побутвайки Евангелин към вратата. В досието си намерих нещо странно. Филумена спря, сякаш въпросът е извади от равновесие. В личната си папка. Да, отвърна Евангелин. Тази сутрин използвах възможността да я разгледам. Намерих медицински документи. Помните ли кога пристигнах в Света Роза? Спомняте ли си какво представлявах тогава? Бях ли болна? Много е странно, но аз не си. Спомням как съм се чувствала по онова време. Скъпо дете, започна Филумена, избягвайки въпроса. Сега нямаме време за подобни разговори. Но моля ви, настоя Евангелин. Аз трябва да знам. Филумена въздъхна дълбоко и каза, баща ти те доведе при нас съвсем неочаквано. Препоръките му бяха, разбира се, от най-високо място, а молбата му, според
Традицията на менторството и закрилата, върху които е основан орденът. Ние винаги сме приютявали нашите. Но защо ме е оставил? Попита Еванджелин. Защо тук? Знаеше, че при нас ще бъдеш в безопасност, каза Филомена, извади ключовете от джоба си и като изведе Еванджелин навън, заключи вратата. От пожара насам нефилимите не подозират за ангелоложката дейност в Света Роза. Баща ти вярваше, че ще можем да те защитим. След това, което току-що ми каза, не съм напълно сигурна, че е истина, но той го вярваше. Заплашва ни сериозна опасност, нали? Попита Еванджелин. Незабавно трябва да предупредим майка Перпетуа. Сега вече ми става ясно, че направихме ужасна грешка. Врагът е станал посилен. Едно е да искаш мир, съвсем друго е да се преструваш, че войната въобще не съществува. С това Филомена взе писмата и картичките и излезе от библиотеката, като остави Еванджелин сама с празната кутия от сладки. Очевидно Филомена бе обзета от някаква патологична болезнена натръпчивост да бъде отмъстено за събитията от 1944 година. Реакцията й кратко беше наистина фанатична, сякаш от дълги години очакваше подобна информация. Еванджелин осъзна, че не биваше да. 334. Показва на Филомена поверителното писмо от баба си, нито да обсъжда подобна опасна информация с жена, която винаги бе приемала като леко лабилна. Отчаяна, Еванджелин опита да измисли какво следва да направи. Изведнъж си спомни за това, което Селестини кратко бе наредила във връзка писмата «Ела при мен, когато ги прочетеш». Еванджелин се изправи, бързо излезе от библиотеката и се запъти към килията на Селестин. Площад Таймс, Ню Йорк, шофьорът си проби път през натоварения трафик и спря на ъгъла на 42-а и Бродуей. Движението почти беше замряло пред главната квартира на нюйоркската полиция, където вървяха приготовленията за бала по случай новогодишното празненство за новото хилядолетие. През навалицата от чиновници, които отиваха на работа, Верлен видя как полицаите слагат бариери на потесните места и поставят контролни постове. Осъзнаваше, че ако градът се напълни с туристи през коледните празници, бъдни вечер със сигурност щеше да бъде истински кошмар. Габриела каза на Верлен да слезе. Когато се смесиха стълпите по улиците, те попаднаха в хаос от светлини, пулсиращи билбордове и безспирно движещи се пешеходци. Верлен метна сака през рамо, обзет от страх да не загуби по някакъв начин безценното му съдържание. След онова, което се бе случило в апартамента му, не можеше да се отърси от чувството, че ги наблюдават, че може да се съмнява във всяко лице наоколо, че на всеки завой ги чакат горилите на Парсивал Григори. Погледна през рамо и видя безкрайно море от хора. Габриела бързо кръчеше напред, промушвайки се през тълпата. Със скорост, която Верлен се мъчеше да следва. Когато около тях хората се разредиха, той забеляза, че Габриела има доста прилична фигура. Беше дребничка, едва 1,52 м, извънредно слаба и с изострени черти. Носеше право черно пълто, което по кройка приличаше на дреха от епохата на Едуард, тясно, ушито по поръчка, както и стилен черен копринен жакет, закопчан с редичка от малки обсидианови копчета. Жакетът беше силно впит по тялото. 335. Все едно бе предназначен да се носи над корсет. Лицето на Габриела беше бяло, сякаш покрито с пудра, с фини брачици, кожата на стара жена. И въпреки това, макар да беше доста над 70-те, у нея имаше нещо неестествено младежко. Стойката й кратко бе на много по-млада жена. Лъскавата й кратко черна коса беше като извеяна, с перфектна прическа, гръбнакът изправен, походката равномерна. Ходеше бързо, сякаш предизвикваше Верлен да я следва. Сигурно се чудите защо съм ви довела тук в цялата тази лудница, каза Габриела и посочи на валицата. Гласът й кратко прозвуча със същата спокойна невъзмутимост, каквато имаше по телефона, тон, който той намираше както за нереален, така и за дълбоко успокояващ. Площад Таймс по Коледа не е най-приятното място за разходка. Обикновено избягвам района, каза Верлен и огледа. Наситените с неонова светлина витрини на магазините и непрестанно пулсиращите ленти с новини, електрическа светкавица, която излъчваше информацията по-бързо, отколкото той можеше да чете. Не съм идвал тук повече от година. Ако си в опасност, най-добре се прикриваш в тълпа, отбеляза Габриела. Не привличаш вниманието, а и не е нужно да си прекалено предпазлив. След няколко преки Габриела намали ход и поведе Верлен през парка Брайант, отрупан с коледна украса. С наскоро падналия сняг сцената порази Верлен като съвършената нюйоркска Коледа, същинска картина на Норман Рокуел, което го подразни. Когато приближиха до масивната каменна сграда на нюйоркската обществена библиотека, Габриела отново спря, погледна през рамо й. Пресече улицата. Елате. Прошепна тя и се отправи към черен автомобил. Паркиран неправилно пред една от каменните статуи на лъв на входа на библиотеката.
Нью-Йоркският регистрационен номер гласеше Ангел 2, като ги видя да приближават, шофьорът на колата запали двигателя. Това е нашата кола, каза Габриела. Завиха надясно, когато стигнаха 39-та улица и потеглиха по 6-то авеню. Спряха на светофар и Верлен погледна през рамо, почти готов да зърне черния джип зад тях. Не ги преследваха. Всъщност го изнервяше фактът, че се чувства почти спокоен са. 336. Габриела. Познаваше я едва от 45 минути. Тя седеше до него и надничаше през прозореца, сякаш гонитбата през Манхатън беше нещо абсолютно нормално в живота и кратко. На Калъмба Съркъл шофьорът спря и Габриела и Верлен слязоха в мразовитите пориви на вятъра от към Сентрал Парк. Тя забърза напред, изучавайки трафика, вперила поглед отвъд кръговото движение, почти изгубила непроницаемото си спокойствие. Къде са? Измърмори тя и тръгна покрай парка, покрай отрупана с всеки дневници вестникарска будка и към сенките в западната част на Сентрал Парк. Продължи със същата крачка още няколко преки, свърна в странична улица и спря, като се огледа. Закъсняват, промълви тя. И точно тогава откъм ъгъла се зададе старо Порше, спря с остро изсвистяване на гумите. Бялата му като яйчена черупка броня блестеше на утринната светлина. Регистрационният номер развесели Верлен, Ангел 1. Млада жена стремглаво слезе от шофьорското място на Поршето. Извинявайте, доктор Габриела, каза тя и постави връзка с ключове в ръката на Габриела, а след това бързо си тръгна. Влизайте, подкани го Габриела и зае шофьорското място. Верлен не послуша, сви се в малката кола и затръшна вратата. Таблото отпред беше от лъскаво пленово дърво, кормилото, облечено с кожа. Той се настани на тясната седалка и премести сака. Си така, че да се присегне за колана, но установи, че колан няма. Хубава кола, отбеляза Верлен. Габриела го сряза с поглед и запали двигателя. 356 от първите модели. Госпожа Рокфелер купи няколко за дружеството. Изумително е, но след толкова много години още преживяваме от трохите и кратко. Доста луксозни трохи, каза Верлен и погали с ръка карамелово кафявата кожа на седалка. Не съм допускал, че Абигейл сипа да по спортни коли. За нея има много неща, които не могат да се допуснат, каза Габриела и се вля в трафика, мина в лентата за обратен завой и се отправи на север покрай Сентрал Парк. 337. Паркира колата на тиха улица с дървета от двете страни в средата на 80-та улица. Притиснатата между две подобни сгради от червеника в пясъчни къща, към която тя го поведе, бе сякаш със сила пъхната от въсно там. Габриела отключи входната врата и махна на Верлен да влезе, движенията и кратко толкова уверени, че Верлен нямаше и минутка да се ориентира, преди Габриела да затръшне вратата и да завърти ключа. Само след миг установи, че се бяха спасили от студа. Габриела се облегна на вратата, затвори очи и пое дълбоко въздух. В сипкавия мрак на фоайето той забеляза колко е изтощена. Ръцете й кратко трепереха, докато отмахна от очите си кичур коса, а след това положи ръка на сърцето си. Наистина, промълви тя, вече съм прекалено стара за това. Простете, че ви питам, обади се Верлен, защото любопитството му надделя. Колко стара? Достатъчно стара, за да предизвикам подозрение, каза тя и запали лампа. Подозрение? За това дали принадлежа към човешкия род, каза Габриела. И присви очи, зашеметяващи зелени очи, подчертани плътно с сиви сенки. Някои хора в организацията смятат, че съм една от тях. Наистина трябва да се оттегля. Цял живот се занимавам с подобни подозрения. Верлен изгледа отгоре додолу, от черните бутуши до червените устни. Прииска му се да я помоли за обяснение, да му обясни какво бе станало предната вечер, да му каже защо е била изпратена до апартамента му да го наблюдава. Елате, нямаме време за моите оплаквания, каза Габриела, обърна се на пети и тръгна нагоре по тясно дървено стълбище. Да. Се качим горе. Верлен последва Габриела по скърцащото стълбище. Най-горе. Тя отвори врата, въведе госта си в затъмнена стая и запали лампите. Когато очите на Верлен се настроиха към светлината, той видя, че стаята е дълга и тясна, пълна с прекалено меки кресла, лавици с книги от пода до тавана, скъпи лампи, тифани, накацали по обловите масички като някакви нелепи птици. На една от стените имаше окачени серия маслени картини в тежки, позлатени рамки, беше 338. Прекалено тъмно, за да се различат сюжетите им. По средата на стаята таванът правеше чупка, мазилката беше отцветена в жълто от протекла. Вода. Габриела направи знак на Верлен да седне. Той отиде до няколко. Стол справи облегалки в неоготически стил, край прозореца, пусна леко сака до себе си и се отпусна върху твърдата като камък седалка. Краката на стола изкърцаха под тежеста му.
Трябва да ви е ясно, господин Верлен, каза Габриела и зае мястото си на подобен стол до него, имате късмет, че сте жив. Кои бяха те? Попита Верлен. Какво искаха? Също толкова непредвиден е фактът, продължи Габриела, без да обръща внимание на въпросите и нарастващото вълнение на Верлен, че избягахте от тях напълно невредим. И като погледна пострадалата му ръка, раната бе започнала да зараства, тя додаде или почти невредим. Имате късмет. Избягахте с нещо, което те искат. Сигурно с часове сте чакали там. Как иначе щяхте да знаете, че ме наблюдават? И откъде разбрахте, че ще нахълтат при мен? Не съм ясновидка, каза Габриела. Ако човек чака достатъчно дълго, накрая дяволите идват. Евангелин ли ви се обади? Попита Верлен, но Габриела не каза нищо. Очевидно нямаше да издаде нито една своя тайна на такъв като него. Предполагам, знаете какво бяха решили да направят с мен, ако ме намерят. Попита Верлен. Щяха да вземат писмата, разбира се, отговори Габриела спокойно. А вземеха ли ги от вас, щяха да ви убият. За миг Верлен премисли думите и кратко. Не му беше ясно как може писмата да са толкова важни. Накрая каза, имате ли някаква теория защо биха направили това? Имам теория за всичко, господин Верлен. Габриела се усмихна за пръв път, откакто се видяха. Първо, според тях, а и според мен, писмата, които притежавате, съдържат ценна информация. Второ, те се нуждаят отчаяно от тази информация. Достатъчно, за да убият. Несъмнено, отговори Габриела. Убивали са неведнъж за много по-маловажна информация. 339. Не разбирам, започна Верлен и придърпа сака на скута си, предпазен ход, който, забеляза го по пламъчето в втренчените и кратко очи, не убягна от погледа на Габриела. Те не са чели писмата на иноченка. Тази информация накара Габриела да замълчи, преди да го попита, сигурен ли сте? Аз не ги предадох на Григори, каза Верлен. Когато ги намерих, не бях сигурен какво представляват, исках да се уверя в автентичността им, преди да му съобщя. В моята работа е от значение. Предварително да проверявам всичко. Габриела отвори чекмеджето на малко писалище, извади цигара от една табакера, сложи я в лакирано цигаре и я запали с малка златна запалка. Ароматът от скъпия тютюн изпълни стаята. Когато подаде табакерата на Верлен да му предложи цигара, той взе една. Помисли си дали да не поиска и едно силно питие като добавка. Наистина, каза накрая той. Умът ми не го побира, как се забърках в това. Нямам представа защо тези мъже, или каквито и да са, бяха при мен. Признавам, че събирах странна информация за Григори, докато работех за него, но е всеизвестно, че той е ексцентричен. Честно казано, започвам да се чудя дали случайно не полудявам. Можете ли да ми кажете защо съм тук? Габриела го прецени с поглед, сякаш замисляше подходящ отговор. Накрая каза, доведох ви тук, господин Верлен, защото имаме нужда от вас. Имате. Очуди се, Верлен. Молим ви да ни помогнете да си върнем нещо много ценно. Находката от Родопите. При думите на Верлен лицето на Габриела се изпъна. Верлен изпита мимолетно пламъче на триумф, поне веднъж да е изненада. Знаете за пътуването ни в Родопите? Попита тя, като се овладя. Споменато е в едно писмо от Абигейл Рокфелер, което Евангелин ми показа вчера. Разбрах, че са обсъждали възстановяването на някаква антика, навярно гръцка керамика или 340. Предмет от тракийското изкуство. Макар сега да виждам, че находката е била поценна от няколко глинени гърнета. Далече поценна, каза Габриела, довърши цигарата си и я изгаси в пепелника. Но стойността и кратко се оценява по-различно, отколкото си мислите. Това не е стойност, която може да се измери с пари, макар през последните 2000 години да е използвано голямо количество злато, за да се здобият с тази находка. Ще го нарека така, това е антична стойност. Исторически артефакт. Попита Верлен. И така може да се нарече, каза Габриела и скръсти ръце на гърдите си. Нещо много старо, но не е музеен предмет. Днес е толкова ценно, колкото е бил ценно и в миналото. Може да засегне живота на милиони хора и, което е още по-важно, може да промени хода на бъдещето. Звучи като гатанка, каза Верлен и изгаси цигарата си. Няма да си играя игри с вас. Нямаме време. Ситуацията е много по-сложна, отколкото предполагате. Това, което ви се случи тази сутрин, е започнало преди векове. Не знам как сте се замесили в тази работа, но писмата, които притежавате, твърдо ви поставят в центъра. Не разбирам. Ще трябва да ми се доверите, каза Габриела. Ще ви разкажа всичко, но ще бъде сделка. Срещу това сведение вие ще се откажете от свободата си.
След тази вечер или ще станете един от нас, или ще се скриете някъде. Във всеки случай ще прекарате останалата част от живота си, като се озъртате. След като вече знаете историята на нашата мисия и как в нея се е включила госпожа Рокфелер, което всъщност е един много малък компонент от голяма и сложна приказка, ще станете част от една ужасна драма, от която няма начин напълно да се излезе. Може да ви се стори прекалено, но щом веднъж сте научили истината, животът ви ще се промени невъзвратимо. Няма връщане назад. Верлин погледна ръцете си и се замисли над думите на Габриела. Все едно го бяха помолили да се хвърли от някоя скала, фактически му бяха заповядали да скочи, но вече не можеше да се спре, налагаше се да продължи доброволно. Накрая каза. 341. Според вас писмата разкриват какво е намерено по време на експедицията. Не какво е намерено, а какво е било скрито, каза Габриела. Те заминаха за Родопите, за да донесат оттам една лира. Поточно, древна китара. На времето, за кратко, я притежавахме ние. Сега тя отново е скрита. Нашите врагове, една изключително богата и влиятелна група, искат да я намерят не по-малко от нас. Тези, които бяха при мен. Мъжете пред вашия апартамент са били наети именно от тази група, да. Част ли е Парсивал Григори от тази група? Да, каза Габриела. В много голяма степен. Значи като работя за него, каза Верлен, работя против вас. Както споменах и преди, за тях вие не означавате нищо. А за Парсивал Григори е опасно и крайно рисковано да е на светло, сред хората, затова винаги се обръща към наемници, това са негови думи, не мои, за да му вършат разследването. Използва ги да изрови информация и след това ги убива. Една крайно ефикасна предпазна мярка. Габриела запали нова цигара, димът се заиздига във въздуха. Като мъгла. Работила ли е Абигейл Рокфелер за тях? Не, каза Габриела. Точно обратното. Госпожа Рокфелер работеше с майка и ноченца, за да намери подходящото скривалище за куфара с лирата. Поради причини, които не разбирам, след войната Абигейл Рокфелер прекъсна всякакви връзки с нас. В нашата организация това причини сериозна травма. Нямахме представа къде е оставила съдържанието на куфара. Някои смятат, че е скрито в Нью-Йорк. Според други го е изпратила обратно в Европа. Трети пък вярват, че го е унищожила. Опитваме се отчаяно да установим къде го е скрила, ако изобщо го е скрила. Аз прочетох писмата на иноченца, каза усъмнен Верлен. Не мисля, че ще ви разкрият онова, което се надявате да намерите. Повече смисъл има да се отиде при Григори. Уморена, Габриела пое дълбоко дъх. Има нещо, което искам да ви покажа, каза тя. Може да ви помогне да разберете с какви същества си имате работа. 342. Тя стана и съблече жакета си. После започна да си сваля блузата, ръцете и кратко си спъкнали вени заразкопчаваха купчетата до последното. Ето какво се случва, каза бързо тя, като издърпа първо. Едната, после другата си ръка от черните ръкави, когато ви хванат от другата страна. Верлин гледаше как Габриела се обръща на светлината. Тялото и кратко беше покрито с плътни като ленти белези, които опасваха гърба, гърдите, стомаха и раменете и кратко, сякаш беше гравирана с някакъв изключително остър касъпски нож. От разтеглената тъкан и на посоки разпилените ръбчета на белезите Верлен допусна, че раните не са били правилно лекувани. На оскъдната светлина кожата изглеждаше розова и незараснала. Следите подсказваха, че Габриела е била удряна с бич или, по-лошо, рязана с острие на бръснач. Боже мой! Извика Верлен, поразен от обезобразената плът, от ужасните и все пак странно нежни скаридено розови белези. Как се случи? На времето си мислех, че ще ги надхитря, каза Габриела. Вярвах, че съм по-умна, по-силна, по-способна от тях. Бях най-добрият ангелолог в целия Париж през войната. Въпреки възрастта си, израснах в йерархията по-бързо от всеки друг. Това е факт. Повярвайте. Аз съм и винаги съм била много, много добра в работата си. И това се случи през войната. Попита Верлен и се опита някак да си обясни тази бруталност. На млади години работех като двоен агент. Станах любовница на наследника на най-могъщата вражеска фамилия. Работата ми беше наблюдавана и в началото съвсем успешна, но накрая бях разкрита. Ако някой можеше да бъде внедрен по такъв начин, това бях аз. Вижте добре какво ми се случи, господин Верлен, и си представете какво ще направят с вас. Вашата наивна американска вяра, че доброто винаги надделява над злото, няма да ви спаси. Гарантирам. Вие ще бъдете обречен. Верлен не можеше повече да гледа Габриела и въпреки това не се извърна. Той втренчено проследи виещата се розова пътека на белезите от ключицата до бедрото, бледостта на кожата и кратко сякаш го разтърсваше. Усети, че ще повърне.
Как се надявате да ги победите? 343. Това, каза Габриела, като отново навлече блузата си и я закопча, е нещо, което ще ви обясня, след като ми дадете писмата. Верлен постави лаптопа на писалището на Габриела и го включи. Компютърът прищракна и мониторът светна. Скоро всички файлове, включително документите от изследователската му работа. Исканираните писма се появиха като иконки върху светещата повърхност на екрана, яркоцветни електронни балончета, които се носеха в електронно синьо небе. Верлен отвори папката Рокфелер и Ночента и отстъпи от компютъра, оставяйки място на Габриела да чете. През набраздения от прах прозорец той се взре в притихналия, студен парк. Знаеше, че отвъд, в непроницаемия мрак, има замръзнали езерца, пуста пързалка за кънки, заснежени алеи, за зимена въртележка. Фаланга от таксита профучаваше с пътници нагоре към западната част на парка. Градът беше изпаднал в обичайния си. Маниакален ритъм. Верлен извърна поглед към Габриела. Тя четеше писмата, без да. Диша, напълно погълната от компютърния екран, сякаш светещите думи можеха всеки миг да изчезнат. Мониторът се отразяваше върху кожата и кратко със светло-зелено и бяло, подчертавайки бръчките около устата и очите и кратко и превръщайки черната и кратко коса в нещо близо до лилавия цвят. Тя извади лист хартия от чекмеджето на писалището и нахвърли някакви бележки, пишеше, докато четеше, и нито веднъж не погледна нито Верлен, нито потока от изречения, които излизаха изпод писалката и кратко. Вниманието и кратко беше дотолкова съсредоточено върху екрана, завъртените, заострени криви на почерка на майка и Ночента, гънките на листа, възпроизведени до точната дигитална прилика, че едва когато Верлен застана до нея и погледна компютъра над рамото и кратко, Габриела го забеляза. Въгъла има стол, каза му тя, без да вдига очи от екрана. Ще ви бъде по-удобно, вместо да се взирате над рамото ми. Верлен донесе от ъгъла стар стол за пиано, постави го безшумно до Габриела и седна. Габриела вдигна ръка, сякаш очакваше да бъде целуната и каза. Цигара, SIL Wallplate 2. Верлен извади цигара от порцелановата кутия, постави я в лакираното цигаре и я пъхна между пръстите на Габриела. Без да вдига поглед, Габриела допря цигарето до устните си. 344. Мерси, каза и вдъхна, когато Верлен штръкна запалката. Най-накрая той отвори сака си, извади отвътре една папка и като се осмели да наруши четенето и кратко, каза, трябваше да ви ги дам порано. Габриела се извърна от компютъра и пое писмата от Верлен. Прегледа ги и попита, оригиналите. 100% оригинален материал, задигнат от фамилния архив на Рокфелер, заяви Верлен. Благодаря, каза Габриела, отвори папката и разлисти писмата. Чудех се, разбира се, какво им се е случило и подозирах, че може да са при вас. Кажете ми, какви други копия от тези писма има там. Това е всичко, каза Верлен. Оригиналите са в ръцете ви. Той посочи към страниците върху компютърния екран. Исканираните. Много добре, каза тихо Габриела. Верлен допусна, че тя иска да каже още нещо. Вместо това Габриела стана, извади буркан с мляно кафе от чекмедже в писалището и сложи каната с кафе върху един котлон. Когато кафето забълбука в машината, Габриела го отнесе до компютъра и горещата. Течност заля клавиатурата. Екранът побеля и после угасна. През компютъра премина ужасяващо прищръкване. После и то утихна. Верлен се наведе над напоената с кафе клавиатура в безуспешен опит да се овладее. Какво направихте? Не можем да си позволим повече копия от абсолютно необходимото, каза Габриела и спокойно избърса ръце, изцапани с утайка. Да, но вие унищожихте компютъра ми. Верлен натисна копчето за стартиране, надявайки се някак отново да го съживи. Технологичните машинарии лесно се подменят, каза Габриела без капчица извинение в гласа. Отиде до прозореца, наведе се до стъклото с ръце, скръстени пред гърдите и ведро излъчване. Не можем на никого да позволим да прочете тези писма. Прекалено са важни. 345. Тя прегледа отново писмата и ги подреди едно по едно по дължина върху ниска маса, докато масата не се изпълни с пожълтели листа. Писмата бяха пет, всяко съставено от много страници. Верлен пристъпи до Габриела. Почеркът, с който бяха изписани страниците, беше целият в завъртулки. Като взе един мек, поизмачкан лист, Верлен се опита да прочете написаното, елегантен, закръглен, изключително нечетлив краснопис, който се размиваше върху хартия без редове на избелели сини вълни. Беше почти невъзможно да се различи на неясната светлина. Можете ли да го прочетете? Попита Габриела и като се наведе над масата, завъртя страницата, сякаш като го погледнеше от нов ъгъл, щеше да се изясни плетеницата от буква. Трудно ми е да разбера изобщо какво е написала. Въпрос на свикване, каза Верлен.
Така че да, разчитам го. Значи можете да ми помогнете, каза Габриела. Трябва да. Решим дали кореспонденцията ще може реално да помогне. Ще опитам, каза Върлен. Но първо искам да ми кажете какво търсим. Определени места, споменати в кореспонденцията, каза Габриела. Местата, до които Абигейл Рокфелер е имала пълен достъп. Може би институция, където е имала правото да влиза и излиза когато поиска. На вид небрежни препратки към адреси, улици, хотели. Сигурни места, разбира се, но непрекалено сигурни. Това може да е половината Нью-Йорк, каза Верлен. Ако намери изобщо нещо в тези писма, трябва да знам точно какво. Търсите. Габриела се загледа през прозореца. Най-накрая каза, много отдавна банда пропаднали ангели, наречени наблюдателите, били осъдени на плен в една пещера в най-отдалечената част на Европа. Натоварени да се отърват от пленниците, архангелите завързали наблюдателите и ги хвърлили в дълбока пещера. Когато наблюдателите се свлекли на дъното, до архангелите стигнали горестните им викове. Агонията им била толкова голяма, че в миг на състрадание архангел Гавриил хвърлил на нещастните създания златна лира, лира с ангелско съвършенство, чиято музика била тъй чудотворна, че пленниците щели да прекарат стотици години. 346. В блаженство, усмирени от нейните мелодии. Грешката на Гавриил имала тежки последици. Лирата се оказала и утеха, и сила за наблюдателите. Те не само блаженствали в дълбините на земята, но станали по-силни и по-амбициозни в желанията си. Узнали, че музиката от лирата ги дарява с необикновена сила. Каква поточно? Заинтересува се Верлен. Силата да се правиш на Господ, каза Габриела. Тя запали нова цигара и продължи. Това е феномен, изучаван само и единствено в нашите семинари по небесна музикология от абсолвентите в ангелоложките академии. Както Вселената е сътворена от вибрациите на Божия глас, от музиката на Неговото Слово. Така Вселената може да се промени, разшири или напълно да се разруши от музиката на Неговите пратеници, ангелите. Лирата и други небесни инструменти, изработени от ангелите, много от които сме притежавали през вековете, имат силата да извършват подобни промени, или поне ние мислим така. Степента на силата на тези инструменти е различна. Нашите специалисти по небесна музикология смятат, че при съответната частота могат да настъпят всевъзможни космически промени. Например, небето може да стане червено, морето – пурпурно, а тревата – оранжева. Навярно слънцето ще смрази въздуха, вместо да го затопли. Може би континентите ще бъдат населени с дяволи. Освен другото обаче се смята, че лирата може да върне здравето на болните. Верлен се взрев нея, направо смаян от току-що изречените от тази иначе разумна жена думи. Сега за вас това няма почти никакъв смисъл, каза тя, взе оригиналните писма и ги подаде на Верлен. Но прочетете ми тези писма. Искам да ги чуя. Ще ми помогнат да мисля. Верлен огледа листата, намери началната дата на кореспонденцията, 5 юни 1943 година, и започна да чете. Въпреки, че почеркът на майка Иночента беше малко предизвикателен, всяко изречение беше грандиозно по тон, всяка мисъл в писмения си вид сякаш ще удреше с железен чук, скоро той попадна в ритъма на написаното от Иночента. Първото не съдържаше много повече от учтиво разменени. Любезности и се отличаваше с несигурен, въздържан тон, като че ли Иночента пипнешком вървеше към госпожа Рокфелер по тъмен коридор. 347. Макар и така, дори и в това писмо странно защо се споменаваше артистичността на госпожа Рокфелер. Бъдете сигурна, че съвършенството на артистичната ви визия и изпълнението на вашата приумица привлича вниманието и се приема добре, споменаване, което върна на Верлен цялата му амбиция в мига, в който го прочете. Второто писмо беше по-дълго и малко по-интимно послание, в което Иночента обясняваше благодарността си към госпожа Рокфелер за важната роля, която тя ще играе за бъдещето на тяхната мисия, и, Верлен отбеляза особено тържествуващо, обсъждаше рисунката, която госпожа Рокфелер евентуално беше приложила към писмото, наша най-възхитителна приятелко, не можем да не. Останем очаровани от вашите изтънчени рисунки и ги получаваме със смирени благодарности и признателност. Тонът на писмото. Навеждаше на мисълта, че между двете жени се е появило разбирателство, макар и да нямаше нищо конкретно, и със сигурност нищо, което да подскаже, че се подготвя някакъв план. Четвъртото писмо съдържаше друго споменаване за артистичност, както винаги, вашата ръка никога не пропуска да изрази това, което очите най-много искат да съзрат. Верлен започна да обяснява своята теория за изкуството на госпожа Рокфелер, но Габриела го накара да продължи да чете, явно. Раздразнена, че е спрял. Прочетете последното писмо, каза тя. Онова от 15 декември 1943 година. Верлен прелисти страниците и намери писмото. То гласеше следното.
15 декември 1943 година, скъпа госпожо Рокфелер, последното ви писмо пристигна в благоприятен момент, докато се трудехме за ежегодните коледни празници и вече сме напълно подготвени да честваме раждането на нашия Господ Бог. Ежегодното събиране на помощи от сестрите имаше по-голям успех от очакваното и смея да кажа, че ще продължим да получаваме много дарения. Вашата помощ е също източник на огромна радост за нас. Благодарим на Бога за вашата щедрост и ви. 348. Споменаваме в ежечасните си молитви. Вашето име дълго ще е в мислите на сестрите в Света Роза. Благотворителното дарение, описано в писмото ви от ноември, беше посрещнато с огромно одобрение от всички в манастира Света Роза и, смея да кажа, значително ще помогне в усилията ни да наберем нови членове. След трудностите и изпитанията в неотдавнашните ни битки, огромната мизерия и упадъка. От последните години, ние все пак виждаме как се появява една поярка светлина. И макар всяко прозрение да е като музиката на ангелите, точно, премерено, загадъчно и напълно необяснимо, неговата сила е в озаряващата светлина. Най-скъпа дарителко, знаем, че избирате мъдро вашите рисунки. С нетърпение очакваме още светлина и ви молим да ни пишете бързо, за да могат новините за вашата работа да повдигнат нашия дух. Ваша съмишленичка в търсенето, Иночента Мария Магдалена Фьори. Докато той четеше петото писмо, една определена фраза прикова вниманието на Габриела. Тя помоли Верлен да спре и да я повтори. Той се върна назад и прочете: всяко прозрение е като музиката на ангелите, точно, премерено, загадъчно и напълно необяснимо, неговата сила е в озаряващата светлина. Той сложи купчината с пожълтели листа на скута си и попита: нетърпелив да изпита теорията си за пасажите, чухте ли нещо интересно? Габриела беше сякаш потънала в мислите си и се беше загледала. Втренчено зад него, навън през прозореца, с подпряна на ръката брадичка. Половината е там, каза накрая тя. Половината, попита Верлен. Половината от кое? Половината от нашата загадка, отвърна Габриела. Писмата на майка Иночента потвърждават нещо, което отдавна подозирах. А именно, че двете жени са работили заедно. Ще трябва да. 349. Прочета другата половина от кореспонденцията, за да бъда сигурна, каза Габриела. Но според мен Иночента и госпожа Рокфелер заедно са избирали местата. Месеци преди Селестин да донесе инструмента от Париж, месеци преди той да е бил донесен от Родопите, те са планирали най-добрия начин да го запазят в безопасност. Благословен е фактът, че Иночента и Абигейл Рокфелер са имали интелигентността и прозрението да намерят сигурно място. Сега ние трябва само да разберем методите им. Трябва да открием мястото на лирата. Верлен вдигна вежди. Възможно ли е? Няма да съм сигурна, докато не прочета писмата на Абигейл Рокфелер до Иночента. Явно Иночента е била блестящ ангелолог, много по-умна, отколкото се е мислили. Така или иначе, тя е подтикнала Абигейл Рокфелер да осигури бъдещето на ангелологията. Инструментът е бил оставен на грижите на госпожа Рокфелер едва след огромна подготовка. Габриела закрачи по дължината на стаята. Сякаш движението прочистваше мислите и кратко. После изведнъж спря. Трябва да е тук, в Нью-Йорк. Сигурна ли сте? Попита Верлен. Няма начин да знаем със сигурност, но според мен е тук. Абигейл Рокфелер навярно е искала да го държи под око. Сигурно виждате в писмата нещо, което ми обягва, каза Верлен. За мен те са просто сбор от приятелски реплики, разменени от две стари жени. Единственият потенциално интересен елемент в писмата се повтаря непрекъснато, но всъщност липсва в тях. Какво имате предвид? Попита Габриела. Забелязахте ли как Иночента се връща отново и отново към разговор за визуални образи? Изглежда е имало рисунки или скици, или някакво друго художествено произведение, което Абигейл Рокфелер е прилагала към писмата, обясни Верлен. Тези визуални образи трябва да са в другата половина от кореспонденцията. Или са били изгубени? Съвсем прав сте, каза Габриела. Има някаква повторяемост в писмата и съм убедена, че това ще се потвърди, щом прочетем другата половина от кореспонденцията. Със сигурност предложените от Иночента идеи са били доизпипани. Може да са. 350. Изпратени и нови идеи. Едва когато подредим всички разменени писма, ще получим пълната картина. Габриела взе листата от Верлен и ги прехвърли още веднъж, като отново ги четеше, сякаш да запамети редовете. После ги напъха в джоба си. Трябва да сме изключително внимателни, каза тя. Изключително важно е да запазим писмата, а и тайните, към които водят, далеч от нефилимите. Сигурен ли сте, че Парсивал не ги е виждал?
Вие и Евангелин сте единствените, които са ги чели, но аз му показах нещо друго, което ми се иска никога да не бе виждал, каза Верлен и извади от сака си архитектурните чертежи. Габриела взе чертежите и ги разгледа внимателно. Изражението и кратко се промени. Това е крайно неприятно, каза тя накрая. Те издават всичко. Когато той погледна тези чертежи, разбрали значението им. Като че ли не ги сметна за много важни. Добре, усмихна се леко Габриела. Парсивал греши. Трябва веднага да тръгнем, преди да започне да разбира какво сте. Намери ли? И какво точно съм намерил? Попита Верлен, усещайки, че най-накрая ще научи значението на чертежите и златния печат. Центъра им. Габриела разгъна чертежите върху масата и ги затисна с ръце. Това са комплект от инструменти, каза тя. Печатът в центъра на тези чертежи бележи местонахождението. Ако забелязвате, той е и в центъра на молитвения параклис, място, което е под постоянно наблюдение. Но защо? Попита Верлен, изучавайки печата за стотен път и чудейки се на смисъла му. Габриела облече отново черния си копринен жакет и тръгна към вратата. Елате с мен в Света Роза и ще ви обясня всичко. Пето авеню, Горен Ист Сейд, Ню Йорк. 351. Парсивал чакаше във фоайето на своя жилищен блок. Слънчевите очила пазеха очите му от нетърпимо ярката утринна светлина. Мислите му бяха изцяло погълнати от ситуацията в момента, ситуация, внезапно превърнала се в още по-загадъчна с намесата на Габриела Леви Франш Волко. Присъствието и кратко край апартамента на Верлен беше достатъчен сигнал, че правилно е ориентирал семейството си. Трябваше незабавно да действат, преди да са загубили следите на Верлен. Пред сградата спря черен спортен джип Мерцедес. Парсивал позна гиборимите, които бе изпратил да убият Верлен. Седяха прегърбени на предната седалка, недодялани, незадаващи въпроси, без капчица интелигентност или любопитство, за да се чудят за превъзходството на Парсивал и Утърли. Той се сви при мисълта, че ще пътува в една кола с подобни същества, как можеше Утърли да очаква той да се съгласи на подобна уговорка. Когато работеше с понизши форми на живот, имаше известни граници, които никога не прекрачваше. Утърли не страдаше от подобни предразсъдъци. Слезе от задната седалка, спокойна както винаги. Дългата и кратко руса коса, събрана на гладък кок, с затворено с цип до брадичката с кюрско яке, обточено. С кожа, изпорозовели от студа бузи. За огромно облегчение на Парсивал тя каза няколко думи на гиборимите и джипът отфуча. Едва тогава Парсивал слезе да поздрави сестра си за втори път тази сутрин, за щастие в не така компрометиращо състояние, както преди. Налага се да вземем твоята кола, каза Утърли. Габриела Леви Франш Волко е видяла джипа пред жилището на Верлен. Самото произнасене на името на Габриела смачка решителността му. Види ли Габриела? Вероятно е дала на всички ангелолози в Нью-Йорк номера на колата, каза Утърли. По-добре да взема Ягуара. Не искам да. Рискувам. А зверовете? Утърли се усмихна и на нея най-кратко харесваше да работи с гиборими, но не си позволяваше да го показва. Изпратих ги напред. Трябва да покриват определен район. Ако намерят Габриела, наредено им е да я отвлекат. 352. Дълбоко се съмнявам, че ще се умеят да я хванат, каза Парсивал и подхвърли ключовете за колата си на портиера, който отиде да я докара от гаража за тъгъла. Застанал на бордюра, с прострелото се пред него Парк Авеню, Парсивал се помъчи да поеме въздух. Колкото по-отчаяно се нуждаеше от глътка въздух, толкова помъчително беше да го вдъхва, затова се успокои, когато белият ягуар бавно спря пред тях, изпускащ газове от задната си част Утърли се намести на шофьорското място и зачака, докато Парсивал, чието тяло го болеше и от най-незначителното погрешно движение, леко се отпусна на кожената седалка до нея. Гърдите му хахреха, не му стигаше въздух. С всяко движение корсетът притискаше на гърба му урафаните, загниващи крила. Едва се удържа да не извика от болка, докато Утърли включи колата на скорост и отпраши в облак от сняг. Когато Утърли се промъкна през трафика към шосе Уест Сейд, Парсивал включи парното на най-силно с надеждата топлият въздух. Да му позволи да диша полеко. На един светофар сестра му се. Извърна да го огледа с присвити очи. Не заговори, но беше ясно, че не знае как да се държи с това слабовато, мъчещо се същество, което едно време беше бъдещето на фамилията Григори. Той знаеше обаче, че Утърли иска да получи лирата толкова, колкото и той. Парсивал извади един пистолет от жабката, провери дали е зареден и го напаха във вътрешния джоб на пълтото си. Пистолетът беше тежък и студен. Прокара пръсти по него и се замисли какво щеше да изпита, ако го насочи срещу главата на Габриела, ако го притисне върху мекото място на темето и кратко, за да я изплаши. Независимо от случилото се в миналото, независимо колко пъти бе мечтал за Габриела, нямаше да и кратко позволи да се намеси.
този път лично щеше да я убие. Мостът Тъпанзеи, 87-о шосе в долината на Хъдсън, Ню Йорк, оказа се, че със старомодния си двигател и ниското шаси Поршето друса и е прекалено шумно. И все пък, въпреки шума, Верлен установи, че пътуването му действа извънредно успокояващо. Погледна Габриела, която седеше на шофьорското място с ръка опряна на вратата. 353. По негово настояване бяха прекарали пътуването в разговор за работата и кратко, нейната история и целта и кратко, как се беше включила Абигейл Рокфелер и как Габриела беше прекарала целия си живот потопена в ангелогията, докато Верлен не разбра дълбочината на опасността, която го заплашваше. Близостта помежду им растеше с всяка минута и докато стигнаха моста, между тях се установи на обикновено разбирателство. Високо над ширналата се под тях Хъдсън се виждаха ледените късове, прилепени към заснежените речни брегове. Верлен погледна пейзажа наоколо, земята сякаш се беше разцепила и се беше открила огромна геоморфична пукнатина. Слънцето огряваше Хъдсън така, че реката блещукаше, обагрена от топлите му лъчи, водата течеше като запален огън. Платната на шосето бяха абсолютно пусти в сравнение с задръстените улици на Манхатън. Щом преминаха по моста и стигнаха открития път, Габриела увеличи скоростта. Поршето се стори на Верлен изморено като него, двигателят гърмеше все едно, че ще експлодира. Стомахът го болеше от глад, очите му горяха от изтощение. Хвърли поглед в огледалото за обратно виждане и за свое. Очутване установи, че прилича на току-що излязъл от някакъв уличен побой. Очите му бяха кървясали, косата разрушена. Габриела му беше помогнала да превърже както трябва раната, сега навитият около китката му бинт приличаше на боксова ръкавица. През последните 24 часа се беше превърнал в един съсипан, пребит и покрит със синини мъж. И все пак в присъствието на подобна необятна красота, реката, лазурното небе, белите отблясъци на Поршето, Верлен се потопи във внезапно разширилия се обсек на сетивата си. Едва сега забеляза колко ограничен е бил животът му през изминалите години. Прекарвал беше цели дни в движение по маничката пътека между апартамента и кабинета и няколко кафенета и ресторанта. Рядко, или почти никога, не излизаше от тази схема. Не можеше да си спомни кога за последен път действително бе забелязал за обикалящото го или истински се бе заглеждал в хората около себе си. Като че тънеше в някаква мъгла. А това, че вече нямаше да се върне отново към този живот, беше както угнетяващо, така и ободряващо. Габриела се протегна, извивайки гръб като котка. 354. Трябва да спрем да заредим, каза тя и огледа пътя къде да спре. Зад завоя Верлен зърна денонощна бензиностанция. Габриела излезе от пътя и паркира до колонката. Не възрази, когато той предложи да напълни колата, само му каза да внимава и бензинът да бъде най-високо качество. След като Верлен плати, погледът му се спря върху лавиците със стоки, газирана вода, пакетирана храна, подредени списания и забеляза колко простичък можеше да бъде животът. До днес не се бе замислял за дребните удобства на магазинчето в една бензиностанция. Дръзнеше се прекалено много от дългите опашки и неоновите лампи, вместо да гледа наоколо. А сега изпитваше някакво неестествено възхищение от всичко, което предлагаше подобна безопасна интимност. Добави пакет цигари към сметката и се върна при колата. Габриела седеше на шофьорската седалка. Верлен се върна на своята. Тя прие цигарите с пестелива усмивка, но той усети, че жестът и кратко беше харесал. После, без да чака нито миг, тя включи на скорост и подкара колата по тясното извънградско шосе. Верлен отвори пакета с цигари, извади една и я запали за Габриела. Тя свали едва-едва прозореца, цигареният дим се разтворива. Притока на свежия въздух. Май не се страхувате, но знам, че думите ми сигурно са ви подействали, каза тя. Още се мъча да смеля всичко това, отвърна Верлен. Но още докато изричаше тези думи, усети, че омалуважава нещата. Всъщност беше направо озадачен. Не му беше ясно как Габриела запазва спокойствие. Накрая я попита, как го постигате. Кое? Габриела не откъсваше очи от пътя. Да живеете така, уточни Верлен. Сякаш всичко е наред. Сякаш сте се примирили. Габриела каза, толкова отдавна станах част от тази битка, че вече съм свикнала. Невъзможно ми е да си спомня какво е да живееш, без да го знаеш. Да откриеш тяхното съществуване е като да ти кажат, че земята е кръгла, то е против всичко, което възприемаш със сетивата ти. И все пак е истина. Не мога да си представя какво е да живея, без да ме. 355. Преследват в мислите ми да се будя сутрин и да вярвам, че живеем в справедлив, свободен, еднакъв за всички свят. Виждам всичко в черно и бяло, добро и зло. Ние сме добрите, те са лошите. Щом ние трябва да живеем, те трябва да умрат. Между нас има и такива, които вярват в
Помиряването, че можем да намерим начин да живеем един до друг, но мнозина вярват също, че не можем да намерим покой, докато те не бъдат изтребени. Спред мен, каза Верлен, изненадан от непреклонния глас на Габриела, ще бъде много посложно. За моите силни чувства, разбира се, има причини. Аз съм била ангелолог през целия си разумен живот, но не винаги съм мразила нефилимите, както ги мразя сега, каза Габриела. Ще ви разкажа една история, малцина се е чували досега. Може би ще ви помогне да разберете защо съм толкова крайна. Може би ще прозрете защо е толкова важно за мен да бъдат избити до крак. Габриела хвърли цигарата през прозореца, запали нова, а очите й кратко следваха виещото се шосе. През втората година на преподавателската ми работа в ангелоложкото дружество в Париж срещнах любовта на моя живот. Това не е нещо, което по онова време бих признала, нито пък бих го твърдяла на средна възраст. Но сега съм стара, всъщност по-стара. Отколкото изглеждам и мога да кажа с голяма сигурност, че никога. Няма да обичам отново така, както обичах през лятото на 1939 година. Бях 15 годишна, твърде млада, за да се влюбя, навярно. Или може би единствено тогава, с русата на детството още по плепките ми, съм била способна на подобна любов. Никога няма да разбера. Естествено. Сигурно сте била красива, подметна Верлен. Приликата и кратко с Еванжелин беше тъй силна, че лесно можеше да си представи как е. Изглеждала. Бях особено момиче, меко казано. И бях завладяна от учението си така, както някои биват завладени от богатството, любовта или славата. Произхождах от семейство на ангелолози, много от роднините ми бяха учили в академията. Бях и необикновено амбициозна. Сприятеляването с съучениците ми беше изключено и аз не мислех за нищо, освен за денонощна работа, за да успея. Исках да бъда първа в класа във всяко отношение и всъщност наистина бях. 356. Първа. Във втория срок на първата ми година стана ясно, че има само две отличени студентки, аз и млада жена на име Селестин, забележително момиче, което по-късно ми стана скъпа приятелка. Верлет направо се задави. Селестин? Каза. Селестин Клушет, която идва в манастира Света Роза през 43-та година. През 44-та поправи го Габриела. Но това е друга история. Моята история започва един следобед през април 39-та, в един студен, дъждовен следобед, каквито са следобедите през април в Париж. Всяка пролет павираните улици и градините се наводняваха от дъжда, а каналите и Сена се препълваха. Спомням си точно оня следобед. Беше един часът след обяд на 7 април, петък. Бях приключила със сутрешните часове и, както обикновено, излязох навън да си взема нещо за обяд. Необичайното за този ден обаче беше, че си бях забравила чадъра. Тъй като бях претенциозна до немайкъде, рядко ми се случваше в пролетните дни. Да се озова незащитена под пороя. И ето какво стана. Когато излизах. От Атенеума установих, че ще се измокря до кости, заедно с листата и книгите, които носех под мишница, а те пък със сигурност щяха да се повредят. Затова застанах под големия навес над главния вход на училището и загледах как се излива дъждът. От завихрения потоп изведнъж се появи мъж с огромен виолетов чадър, на обикновен избор за джентълмен, помислих си. Загледах го как притичва през двора на училището, елегантен, изправен и изключително приятен на вид. Навярно е бил купнежът, който изпитвах към пръзното, сухо убежище на чадъра, но се взрях в странника и се надявах той да дойде при мен, сякаш имах силата да го омагьосам. Тогава времената бяха различни. Ако беше нередно за една жена да се заглежда в красив джентълмен, беше и не по-малко нередно той да не и кратко обърне внимание. Само един разпуснат мъж би оставил една дама в дъжда. Човекът с чадъра спря. На половината на двора установи, че го гледам, завъртя се рязко на петите на кожените си боти и ми се притече на помощ. Бутна шапката си назад така, че сините му очи срещнаха моите. Каза, мога ли да ви изведа през този порой? Гласът му беше пълен с весела, преластителна, почти жестока самоувереност. Този поглед, тази единствена фраза бяха всичко, което трябваше, за да ме спечели. 357. Можете да ме отведете където поискате, отвърнах. И мигновено осъзнавайки своята недискретност, добавих, само и само да се махна от този ужасен дъжд. Той ме попита как се казвам и когато му отговорих, тутък си разбрах, че името му хареса. Кръстена на ангел. Напратеника на добрата вест, уточних аз. Мъжът пресрещна погледа ми и се усмихна, доволен от бързата ми реакция. Очите му бяха най-хладното, най-бистрото синьо, което някога бях виждала. Усмивката му беше сладка, прекрасна, сякаш той знаеше силата и кратко върху мен. По-късно, когато се разкри, че моят чичо Виктор Леви Франш е опозорил семейството ни, като е работил като
шпионин за този мъж, а се чудех дали задоволството му от името ми е било свързано с предателството на чичо ми, а не, както той подхвърли, с ангелското име. Предложи ми ръката си и каза, хайде, пратени ко на добрата вест, да вървим. Хванах го под ръка. В този миг, с първото докосване до неговата кожа, животът, който бях водила до тогава, се изпари и започна нов. След това мъжът се представи като Парсивал Григори III. Габриела погледна Верлен, за да види. Реакцията му. Не е същият, каза Верлен невярващо. Да, каза Габриела. Съвсем същият. По това време нямах никаква представа нито кой е, нито какво означаваше фамилното му име. Ако бях малко по-голяма и познавах повече хората в академията, щях да се обърна и да побягна. С цялото си невежество, аз бях очарована. Тръгнахме под огромния виолетов чадър. Той хвана ръката ми и ме поведе през тесните, наводнени улички на латинския квартал към една кола, спортен Мерцедес 500-ка, изумителна сребриста кола, която блестеше дори под дъжда. Не знам дали се възхищавате на автомобили, но това беше великолепна машина с всички луксове за. Онова време електрически чистачки и ключалки, разкошно купе. Моето семейство притежаваше кола, което само по себе си беше лукс, но никога не бях виждала нещо подобно като Мерцедеса на Парсивал. Подобни коли бяха изключителна рядкост. Всъщност една предвоенна 500 беше продадена на търг в Лондон само преди няколко години. Отидох на търга, за да я видя отново. Продадена беше за 700 000 лири стерлинги. Парсивал отвори вратичката с внушителен маниер, сякаш ме въвеждаше в кралска каляска. Отпуснах се на меката седалка, мократа ми кожа залепна за кожената тапицерия и поех дълбоко дъх. 358. Колата ухаеше на одеколон, примесен с почти неуловимия лъх на цигарен дим. По таблото, което имитираше шарките на коруба на костенурка, проблясваха копчета и бутони, всяко в очакване да бъде натиснато и завъртяно. Видях сгънати кожени шофьорски ръкавици, чакащи ръцете, за които са се приготвили. Беше най-красивата кола, която бях виждала през живота си. Потънах дълбоко в седалката и се потопих в щастие. Спомням си съвсем живо чувството, което изпитвах, докато той караше Мерцедеса по булевард Сен-Мишел и към Илгиласите. Дъждът заваля още по-силно, сякаш ни беше изчакал да се подслоним, преди да се излее върху пролетните цветя и зелената, отзивчива земя. Чувството, според мен, беше страх, макар по онова време да го мислех за любов. Опасността, която Парсивал представляваше за мен, не ми беше известна. Можех само да кажа, че той просто е един млад мъж, който кара безсъдно. Сега си мисля, че съм се страхувала от него инстинктивно. И все пак беше пленил. Сърцето ми без никакво усилие. Наблюдавах го, гледах прекрасната му. Бледа кожа и дългите му, нежни пръсти на скоростния лост. Не можех да проговоря. По мостовете засилваше, а после, по улица Риволи, чистачките засвистяха по предното стъкло и изрязаха люк във водата. Естествено, водя ви на обяд, каза той и ме погледна, когато намали пред голям хотел на площад Конкорд. Виждам, че сте гладна. И как можете да виждате нещо като глада? Попитах предизвикателно, макар че мъжът беше прав, не бях закусвала и направо умирах от глад. Имам специален талант, каза той, като завъртя лоста, дръпна ръчната спирачка и свали една по една кожените ръкавици от ръцете си. Знам точно какво желаете още преди вие да знаете. Кажете ми тогава, поисках аз надеждата да се представя дръзка и изтънчена, каквато съм осъзнавах, че не съм, какво искам най-много. За момент той ме изгледа преценяващо. Видях, също както в първите секунди на срещата ни, как през сините му очи премина мимолетна, чувствена жестокост. Красива смърт, каза той толкова тихо, че не бях сигурна дали съм чула правилно. С това той отвори вратата и се измъкна от колата. И преди още да имам време да се запитам за тази чудновата фраза, мъжът отвори вратата откъм мен, помогна ми да сляза и. 359. Отидохме под ръка в ресторанта. Той спря пред огледало в позлатена. Рамка свали шапката и пълтото си и се огледа, сякаш руекът келнери, които се втурнаха към него, бяха твърде бавни за вкуса му. Наблюдавах в огледалото как се движеше неговото отражение, изучавах профила му, красиво скроения костюм от светло-сив габардин, който в ярката прозрачност на огледалото изглеждаше почти син, съвсем малко по-различен от очите му. Кожата му беше мъртвешки бледа, едва ли непрозрачна и все пак това и кратко качество имаше странния ефект да го прави още по-привлекателен, сякаш беше. Някакъв скъпоценен предмет, пазен от слънцето. Верлен се опита да сравни описанието на Габриела Соня Парсивал Григори, когато бе видял вчера след обед, но не успя. Явно Габриела не говореше за болнавия, грохнал мъж, когато Верлен познаваше, а за Парсивал Григори от едно време. Вместо да я попита, както му се искаше, Верлен се облегна назад и се заслуша.
Само след секунди един келнер взе палтата ни и ни поведе към салона, преобразена бална зала, от която се излизаше в градина. През цялото време усещах как мъжът ме гледа с напрегнат интерес, сякаш търсеше моята реакция. Не стана дума нито за меню, нито за поръчване на обяда. Винските чаши бяха напълнени и чините пристигнаха, сякаш всичко беше предварително подредено. Парсивал, разбира се, постигна желания ефект. Моето изумление пред всичко това беше огромно, макар да се опитвах да го прикрия. Въпреки че учех в изискани училища и бях отгледана според буржуазната мода на града, съвсем добре съзнавах, че този мъж е над всичко, което бях очаквала. Погледнах дрехите си и за мой ужас разбрах, че съм още с ученическата си униформа, детайл, който не бях догледала при вълнението ми от пътуването с колата. Като допълнение на безличните ми дрехи, обувките ми бяха изтъркани и бях забравила любимия си парфюм в апартамента. Изчервявате се, каза той. Защо? Аз просто сведох поглед към плетената си вълнена пола и колосаната бяла блуза и той разбра дилемата ми. Вие сте най-прелесното създание тук, каза той без капчица ирония. Приличате на ангел. Приличам точно на това, което съм, казах аз, защото гордостта ми надделя над всички други емоции. Ученичка на обяд са. 360. Богат по-стар мъж. Не съм кой знае колко по-стар от вас, каза той закачливо. Колко по-стар би било достатъчно? Попитах аз. Въпреки че изглеждаше около 20 и няколко, възраст, която не беше, както правилно бе споменал той, много по-голяма от моята, маниерите и самоувереността, с които се отличаваше, прилягаха на мъж с голям опит. Интересувам се по-скоро от вас, каза той и измести въпроса. Кажете, харесва ли ви да учите? Сигурно ви харесва. Притежавам апартаменти до училището и съм ви виждал и преди. Винаги имате вид на човек, който седи прекалено дълго в библиотеката. Това, че е знаел за съществуването ми преди този ден, ме заля с радостна вълна. Забелязали сте ме? Попитах, прекалено нетърпелива за вниманието му. Разбира се, каза той и отпи от виното. Не можех да мина през двора, без да искам да ви видя. Напоследък беше доста досадно, особено когато ви нямаше там. Сигурно съзнавате колко сте красива. Замълчах и хапнах от печената пътица, от страх да не проговоря. Накрая казах. Прав сте, изключително харесвам уроците си. Щом ви е толкова забавно, каза той, трябва да ми разкажете всичко за училище. И така след обедът продължи, часовете се пълнеха с блюдо след блюдо вкусна храна, бутилки вино и разговори без прекъсване. През годините съм имала двама довереници, вие сте може би третият, с които съм разговаряла открито за себе си. Не съм от жените, които обичат празните приказки. И все пак между нас с Парсивал нямаше и миг мълчание. Сякаш двамата събирахме истории, които да си разказваме. Докато се хранехме, чувствах се все по-близка с него, бях изпаднала в транс от невероятния начин, по който водеше разговора. Вероятно със същото увлечение се влюбвах и в тялото му, но преди всичко обожавах неговата интелигентност. През следващите седмици станах още по-близка с него, тъй близка, че не можех да издържа и един ден, без да го видя. Въпреки. 361. Страстта, която изпитвах към уроците си, както и всеотдайността, с която се бях посветила на ангелоложката професия, нямаше нещо, което да правя без него. Срещахме се в апартаментите, които той притежаваше около дружеството по ангелология, поредица от стаи с изглед към сена. Двамата се разхождахме край реката през горещите летни следобеди на 39-та година. Заниманията ми в училище отстъпиха на втори план след ленивите часове в неговата спалня, с прозорци отворени за душния летен въздух. Започнах да ненавиждам съквартирантката си заради въпросите и кратко започнах да мразя. Учителите, че ме държат далеч от него. След първата ни среща заподозрях, че около Парсивал има нещо необичайно, но не обърнах внимание на инстинктите си, предпочитах да го виждам независимо от преценката си. И отново, след първата ни нощ заедно, осъзнах, че съм попаднала в някакъв капан, макар да не можех да формулирам естеството на опасността, която усещах, нито да проумея вредите, които щеше да ми причини. Само няколко седмици след това напълно разбрах, че у него има нещо нефилимско. Но вече беше много късно, абсолютно и невъзвратимо бях омагьосана от него. Казват, че същото станало между непокорните. Ангели и жените от древните времена, огромна страст, която преобърнала наопаки небето и земята. Но аз бях само едно момиче. Готова бях да продам душата си за неговата любов. И в много отношения правех точно това. Тъй като нашата връзка все повече се задълбочаваше, започнах да му помагам да се здобива с тайните на ангелоложкото дружество. В замяна той ме учеше как да напредна бързо, да придобия престиж и власт.
Отначало искаше незначителни, дребни сведения, местонахождението на нашите офиси в Париж и датите на срещите на дружеството ни. Давах му ги с най-голямо желание. Когато изискванията му нараснаха, аз ги задоволих. Докато разбера колко е опасен и че трябва да се отърся от влиянието му, беше твърде късно, бях се влюбила в него. Любовната ми връзка не можеше лесно да се запази в тайна. Когато стана ясно, че ще бъде разкрита, признах всичко на учителя си, доктор Рафаел Волко, който реши, че съм в състояние да бъда полезна за ангелологията. Започнах да шпионирам. Докато Парсивал вярваше,